16. Фосем сутринта се обади мъж, който се представи като асистент на мистер Брейкър и попита какъв лаптоп би желала да й донесат. Нямам претенции, отговори тя и неохотно седна в леглото. Работя с Alert Perfect. Много ви благодаря. И затвори. Нощта не преставаше да занимава мислите й. Картините се редяха във въображението и като колаж от усещания и събития. В постоянното люшкане между будуването и съня светът се бе превърнал в дълбоко обезпокояваща мозайка. В 8 и 10 се обади весел женски глас, представи се като мисис Фалън и попита какво би желала за закуска. Препечена филийка, отговори Анджелика и се отпусна във възглавниците. И кафе с много сметана. Много ви благодаря. Трябваше да се стегне, да вземе душ, да се облече и да започне новия ден, в който нямаше да избегне срещата с син Джун. Щеше да го гледа, да го слуша, да го усеща, все едно дали той щеше да я докосне, или не. Анджелика стана от леглото с натежало от болка сърце и повлече крака към банята. Надали беше спала и 3 часа. Водата в банята на син Джун не спря да тече дълго след като той тресна вратата под носа й. Тя погледна към банята му и потрепери. Как щеше да го погледне в лицето? И двамата нямаше да забравят тази нощ. Той беше уверен, че тя реагираше така силно на близостта му само защото искаше да го подкупи. Няма да мисля, промърмори тя. Няма да мисля, няма да мисля. По пътя към банята тя си взе чисто бельо и се опита да не поглежда към роклята, която той беше свалил от раменете и която тя бе захвърлила някъде на разсъмване. Докато стоеше под душа, постоянно си повтаряше, че няма да мисли, като някакво заклинание. Пяната на шампуана скри лицето и тя продължи да повтаря няма да мисля, но въпреки това снощната сцена се въртеше отново и отново пред очите и като на видео. Едва спряла водата, Анджелика чу шум в спалнята си. Добро утро! Поздрави любезно влязлата жена. Да ви донеса ли кафето? Анджелика едва не каза не. Уви се бързо в дебелата хавлия и отговори. Да, моля. В такава къща истинските приятели бяха рядкост. Трябваше да се запознае с икономката. Закръглената си вокоса жена, която влезе, облечена в незабележима тъмно-сине рокля и ниски обувки с връзки, беше като добрата майка в фантазиите на всяко сираче. Добро утро! Повтори тя и остави черно глазирана чаша с димящо кафе до един от рубинено-червените умивалници. Сложи до него чинията с препечената филийка и огледа Анджелика с добродушни кафяви очи. Не ме жалете, мила. Но я ще се добре и ако искате още, веднага ме повикайте. Анджелика се заеда суши косата си. Не ми трябва нищо друго. Много ви благодаря. Макар че ужасно и се искаше да й зададе въпроси. Много въпроси. Какво закусваше син Джун? По кое време? Дали вече му бе занесла кафето? Мистер Брейкър каза, че вчера сте имали труден ден. Мисис Фалън изглеждаше искрено загрижена. Каза също да не бързате. Той ще се върне в 12:30 да ви вземе. Помоли ме също да ви кажа, че срещата е в 1 часа. А, да, мистер Джил ще ви донесе някои дрехи, а асистентът е вече на път с компютъра. Значи син Джун беше излязъл. Благодаря. Не можеше да й каже, че не иска дрехите, които щеше да й купи Чък Джил. Мисис Фалън не можеше да промени нищо. Затова Анджелика само повтори. Много ви благодаря. Няма за какво. Мисис Фалън се запъти към вратата и извика през рамо. Обещавате ли да ми се обадите, ако имате нужда от нещо? Да, отговори кратко Анджелика и се огледа в голямото огледало на банята. Най-после вратата на спалнята се затвори зад мисис Фалън. В следващия момент тя се втурна към прозореца и погледна към входната алея. Обкръжени от високите стени, пред къщата се простираха прекрасни морави и лехи с разцъфтели в цялото си великолепие рози. Тя можеше да се облече, да излезе от тук. И да се откаже от проклетата биография. Миналата нощ, когато син Джун я попита дали някой се опитва да си отмъсти чрез нея, тя беше готова да повярва, че е научил цялата история. Под прозореца се появи загоряло от слънцето момиче с памучна риза, джинси и гумени ботуши. Носеше кофе и ножица за рози. Анджелика остана да я гледа, докато почистваше розовите храсти и режеше увехналите цветове. Слънце и цветя. Топло, мирно утро. Всичко изглеждаше така нормално. Не, в тази къща нямаше нищо нормално. Телефонът иззвъня. Тя го остави да звънне 3 пъти, преди да вдигне слушалката. Най-после, каза син Джун.
Защо не вдигате? Анжелика размаха кабела. Може би още спя. Да не вземате душ, спейки? Анжелика смръщи чело. Да не би мисис Фалън да е получила поръчение да ви информира за всяка моя стъпка. Мисис Фалън е чудесна. Препечена филийка и кафе с много сметана. Прекрасна сте. Розовата хавлия ви отива, но мисля, че се нуждае от подгъване. Смятам, че трябва да ви храним повечко, за да я изпълните. Анжелика се усмихна, без да иска. Разбирам. Мисля, че не ми харесва да се чувствам наблюдавана. След кратка пауза Синжун отговори. Нали с това печелите парите си, с наблюдение на други хора? Е, вероятно той нещо различно. Мисля, че и двамата знаем колко е различно. Какво мисли за мен мисис Фалън? Казах и, че пишете биографията ми, отговори веднага той. Какво би могла да си помисли според вас? Въпросът беше поредният капан. Исках да бъда сигурна. Не би ми харесало, ако си помисли. Ако ви бях довел в къщата си с такава функция, щяхте да спите в моята стая. С такава функция? Значи за него сексуалната връзка беше нещо всекидневно или клинично. Наистина ли вярвате, че някой се опитва да ви убие? Знам, че е така. Космите на тила и настръхнаха. И си мислите, че съм аз? Нали ви казах, когато? Казах ви, че вече не мисля така. Но ме мислите за безскрупулна. Сърцето й биеше като безумно. Мислите, че съм една от онези жени, които са готови на всичко, за да стигнат до целта си, включително. На всичко. Включително да предложат секс на мъжа, макар че не го желаят. Синжун направи кратка пауза и продължи. Да, така мисля. Сега знаете, че при тези обстоятелства предложението ви не ме интересува. Да, знам. Тя не искаше това, поне не накрая. Накрая го желаеше, както никога не беше желала мъж до сега. Всъщност никога не беше пожелавала да спи с някой мъж, но не можеше да му го признае. Той щеше да се изсмее и да я нарече лъшкиня. Май няма за какво повече да си говорим, каза Синжун и гласът му прозвуча хладно и дистанцирано. Някой се обади за компютъра. Вече е на път. Не искам чък да ми купува дрехи. Синжун се покашля. Въпреки това ще го направи. Една жена, която се занимава професионално с тези неща, ги избира. Сигурен съм, че ще ви харесат. Не ми харесва да се чувствам пленница. Не сте пленница, отговори кратко той. В началото, когато ви поканих, или по-скоро ви наредих да ме придружите, имах намерение да ви водя със себе си навсякъде, за да ви е трудно да се отървете от мен, без да пострадате и самата вие. Но вече нямам съмнения. Не мога да ви попреча да ходите, където си поискате. Алармената инсталация. Просто уведомете мисис Фалън, че искате да излезете. Не искам, изтърси сърдито тя и прехапа устни. Не биваше да се изпуска така. Заради страхотната ви история, нали? Това не беше въпрос. Да. Това не отговаряше на истината. Или поне не изцяло. Мисля, че сте по-често любива дори от мен. До сега не вярвах, че е възможно. Миналата нощ ме подложихте на изпитание. Смехът му я накара да настръхне. Изпитах ви и намерих, че сте добра. Готова сте да сторите всичко за делото. За делото. Тя разбра, че той нямаше представа какво беше нейното дело. Миналата нощ беше катастрофа, отговори тихо тя. Но се оказва, че е имала смисъл, щом сте се убедили, че не съм атентаторка. Желанието й да има син непрекъснато нарастваше и това правеше целите й все по-неясни. Но в никакъв случай не можеше да забрави последното желание на майка си, както и другите неща, които Марлен Голдън разкриваше в писмото си. Анжелика, проговори меко Синжун, аз наистина не вярвам, че имате намерение да ми забиете нож в гърба, но все още не съм убеден, че сте това, за което се представяте. Ако съм разбрала правилно, ще дойдете да ме вземете в един. Пленниците често се влюбваха в надзирателите. Жертвите на похищение имаха слабост към похитителите. А Синжун вече и беше заявил, че ако желае, може спокойно да си отиде. Ако все още искате да дойдете, отговори безразлично той. Искам, отговори просто Анжелика. Офисите на Кертсбрейкър бяха на най-долния и на петте горни етажа в 27-етажната сграда от черно стъкло на Трето авеню в самия център на Сиатъл. Цялата сграда беше собственост на фирмата.
Двамата изминаха в мълчание краткото пътуване от Куинан Хил и Анджелика имаше чувството, че нервите й са минали десетократно по-голямо разстояние пеша. Срещата, на която ще присъствате, е много важна, обясни Синджун, когато влязоха в подземния гараж. И доста деликатна. За да ви дам достатъчно информация, ще кажа следното. Хората, с които си имаме работа, искат твърде много за твърде малко. Много умно. Нима всички не искат това. Той я огледа отстрани и в същото време спря колата на обичайното й място. Някои от нас продължават да мислят с понятията на равенството във всяко едно отношение. За първи път от последната нощ двамата се погледнаха право в очите. Синджун изключи мотора, без да отмества поглед от нея. Какво мислите за честността и почтената игра, Анджелика? Вече и беше много трудно да се съсредоточи върху каквото и да било в близост до Синджун, и при това да се чувства добре. Винаги съм вярвала в честната игра. Трябваше някак си да се справи с тръпките, които жълто-зелените очи и загадъчната усмивка предизвикваха в стомаха й. Както вече намекнахте, нека забравим миналата нощ и да се съсредоточим върху деловите си отношения, напомни и той. Тя кимна и усети как бузите й пламнаха. Синджун се обърна изцяло към нея. Причината, поради която се оттеглих на острова, беше, че вече не бях сигурен за живота си в Сиатъл. Може би се мамите. Попита спокойно тя. Да не сте били в полицейското училище? Изфуча сърдито той. Анджелика се усмихна сдържано. Не, но мога да си представя какво мислите. Обикновено полицията чака съобщение, че има труп, за да прекъсне почивката си. Вие го казвате. Тя сведе поглед. Може би не трябваше да идвате тук. Слушайте, Ейнджел, тези думи прозвучаха така, сякаш не сте безразлична към мен. Мама й беше писала, че трябва да накаже виновния. Анджелика извърна лице. Ако се погрижеше Синджун да си плати за стореното, останалото вече не беше от значение. Той никога вече нямаше да бъде част от живота й. Миналата нощ бях много груб с вас. Анджелика затвори очи. Синджун мушна два пръста под брадичката и вдигна лицето й към своето. Въздухът в колата веднага се разреди и дишането й стана мъчително. Погледнете ме, помоли той. Тя му позволи да вдигне лицето й към своето, но сведе ресници. Не ви беше лесно, нали? Попита тихо той. Следващото поемане на дъх беше още по-болезнено. Какво? Да се доближите до мен заради делото. Аз? Изобщо не съм. В началото не, но когато повярвахте, че е необходимо, все пак го направихте. Тя поклати глава. Погледнете ме. Съвсем бавно тя вдигна поглед към него. Какво виждате? Аз. Тя преглътна мъчително. Един мъж. Очите му се присвиха. Не знам как да ви разтълкувам. Мислех си, че мога. Не съм чак толкова сложна. Синджун избухна в смях. Това беше добър виц. Вие сте най-сложната жена, която някога съм срещал. Гаражът беше слабо осветен. Жълтата неонова лампа придаваше на очите му израз на хищно животно. Тъмната коса, твърде дълга за деловите среди, падаше на меки кадрици чак до яката. Линиите на лицето, бузи, брадичка, нос, изглеждаха корави, веждите бяха високо вдигнати. Това не беше меко лице. Не беше лице на мъж, който прощаваше лесно. Погледът на Анджелика се премести към устата му. Тя беше почти красива, с ясни очертания, леко извита. И бе така приятна за допир. Стоп! Тя трябваше да издържи. Трябваше да го забрави. Моля да ми кажете мнението си, рече той. Какво виждате, след като ме огледахте така обстойно? Виждам човек, когато бих искала да видя жив и здрав. Някъде. Гласът ти пресекна и тя ужасено затисна устата си с ръка. Синджун смръщи чело и промълви с неочаквана мекота. Защо имам чувството, че аз съм онзи, който не вижда ясно? Той изруга, макар и съвсем тихо. Това наистина не е най-подходящият момент, но знаете ли? Макар да съм сигурен, че един ден ще съжалявам за тези думи, ще ви кажа следното. Надявам се, че ние с вас имаме шанс за връзка, която ще ни достави много радост. Сърцето на Анджелика спря. Болката беше невероятно силна. Проклета съдба. Защо сега? Защо с този мъж? Аз не съм добър играч, отговори съвсем честно тя. Не е ли време да вървим на срещата?
Минаха няколко секунди, след което той се пресегна през нея и откопча предпазния й колан. Тя остана напълно неподвижна, а той я погледна в лицето. Гледаше я настойчиво и беше толкова близо, че тя усещаше на устните си чистия му топъл дъх. «Ще го направим», обеща той. Но по-късно, тази вечер. Защо да не се опитаме да започнем от начало? Тя не беше способна да отговори. «Ейнджел, не ви предлагам да отидем в леглото». Той се усмихна широко. Ефектът беше потискащ. «Това не е лоша идея, признайте. Но много ми се иска да започнем с нещо по-романтично, например, риба и пържени картофи край морето, а след това разходка в мрака по брега на залива. Какво ще кажете?» Тя се усмихна като автомат. «Започва да ви харесва, нали? Обещавам ви да се държа като съвършен джентълмен. Освен това по този начин ще научите много нови неща за човека си, Джун». Срещата, напомни му тя, макар че много и се искаше да извика. «Да, о, да!» Риба и картофи и разходка в тъмното. Попита отново той и се ухили. Анджелика приглади косата си назад. Първо срещата. Разбрахме се, отговори весело той. Скоро след това вървяха по тихи коридори, покрити с сиви пътеки. Влязоха в приемните на фирмата. Хората, които седяха и разговаряха, млъкваха веднага, щом забелязваха Син Джун, и не казваха нито дума, преди да е отминал. Анджелика забеляза, че служителите му изпитваха към него уважение, което не беше непременно израз на подсъзнателен страх или враждебност. През целия път Син Джун държа ръката й. А когато я поглеждаше, в очите му се четеше, да ви вярвам ли, или не. За нея този проблем не съществуваше. Тя искаше да му вярва, но нямаше това право, там беше проблемът й. Освен това трябваше да престане да го желае. «Този асансьор води до моя кабинет», обясни той, когато стигнаха до предната част на сградата. Мъж в тъмен костюм се втурна към тях и натисна копчето. Син Джун му кимна приятелски. «Както виждам, Чък е свършил добра работа с покупката на дрехите». «Това си е мой костюм», отговори сърдито Анджелика и огледа с нескрита гордост червено-кафявия копринен блейзер, съчетан с светло-бежова къса пола и ниски обувки от дивечова кожа. Мисис Фалън го изглади. «Тази жена е истинска магьосница». Вратите се затвориха и асансьорът потегли. «Нима Чък не ви донесе нищо». Анджелика изпухтя пренебрежително. «Донесе ми, разбира се. Стаята е препълнена с кутии. Нищо ли не ви хареса? Тя вирна брадичка. Изобщо не си направих труда да ги разгледам. Каква упорита малка женичка». Думите му бяха придружени с мила усмивка. «По-късно ще поговорим пак за това. Всъщност, обичате ли риба и пържени картофки?» «Да, обичам». Мрежата беше станала толкова стегната, че ако речеше да избяга, щеше да пролее кръвта си. «Много добре. Чък също ще присъства на срещата. Винаги е до мен. Хората не разбират отношенията ни, но това не е и нужно. Освен него познавате само Мери». «Ами да, Мери». За известно време беше забравила красивия монограма. А. Б. На хавлиите и двата халата. Да не говорим за хубавата кутийка с лъскавите опаковки. Но снощи Син Джун не беше отишъл при нея. «Пристигнахме», каза Син Джун. Тя не можеше да си позволи да го обича. Той беше разказал, че в близкото минало имал жена, която престанала да му доставя удоволствие. По всичко изглеждаше, че това беше Мери. А това означаваше, ако мама беше права в твърденията си за него, че Син Джун е използвал Мери, за да получи желаното от приятеля на мама. Каквото и да беше то. Първото и впечатление от кабинета на Син Джун беше сребърната светлина. Тя проникваше през отцветената стъклена стена и потапяше просторните помещения в мек блясък. По стените бяха окачени ориенталски килими, които създаваха фантастичен контраст с лакираните в черно мебели. «Прекрасно», прошепна смаяно тя. Гласът му издаде, че оценката го зарадва. «Благодаря. Срещата ще се състои в заседателната зала». Кратък път по стоманено сивите пътеки ги отведе пред двойна врата от розово дърво, която стигаше чак до високия таван. Син Джун отвори с замах и разговорът в помещението замря. На другия край на огромната червена маса, донесена явно от червен Китай, се бяха събрали група хора, една жена и няколко мъже, които обърнаха лица към новодошлите. «Здравей, Мери», поздрави Син Джун. «Господа». Анджелика, която стоеше на крачка зад него, изпита отчаяното желание да се облегне на стената.
защото за малко щеше да загуби съзнание. Синджун продължи да говори. Погледна я и тя забеляза погледа му като през мъгла. Анджелика Дин, чу го да казва тя. Анджелика, това е Гарт Лейбър. Надяваме се да станем партньори в проект, който е много скъп и за двама ни. Тя погледна към едрия мъж с посребрени коси, който се беше изправил учтиво. Най-после събра смелост и се взря в кафявите очи на Гарт Лейбър, човека, който повече от 20 години беше таен любовник на майка й. 17. Казах на Гарт, че настояваш да му дадеш мястото с най-добрата гледка, заговори с усмивка Мери Барет. Кажи му го още веднъж лично, Синджун. Непременно, потвърди учтиво той. Това беше краят. Анджелика стисна с такава сила бележника в ръката си, че ръбът му се заби болезнено в длантай. Гарт щеше да отвори уста и да каже. Малката ми Енджел. Тя стоеше напълно неподвижна, сякаш краката й бяха пуснали корени в мекия килим. Гарти се усмихна. Учтиво. Усмихна й се така необвързващо, сякаш никога не я беше виждал. В същото време той поклати глава едва забележимо и в първия момент Анджелика не разбра. Много се радвам, мис Дин, проговори учтиво той и пристъпи с протегната ръка към нея. Значи пишете биографията на Синджун. Мисля, че досега не съм срещал човек с такава професия. Тя въздъхна облегчено и сложи ръката си в неговата. Да, проговори сковано тя, когато той разтърси ръката й. Ето че нашият Синджун притежава скрити съкровища. Има ли нещо по-интересно от онова, което вече познаваме? Хайде, син, разкрийте ни някои от мрачните си тайни. Почакайте, докато излезе книгата, отговори с лека усмивка Синджун. Погледът на Анджелика се премести от Гард към Мери. Ако писмото на майка й казваше истината, Гард беше единственият тук, който не знаеше нищо за заговора между Мери и Синджун. Мери Барет пърхаше усърдно около изискания възрастен мъж. Какво ще кажете за едно питие? Попита любезно тя. Син вероятно ще ви прави компания, а аз непременно. Ами, аз. Скоч. Анджелика помнеше много добре как Гарт всеки път казваше това на майка и в красивата кухничка на изисканото жилище в Сиатъл, което мама трябваше да напусне. И мъничко сода. Мама просто разцъфтяваше, когато Гарт идваше да я посети. Разбира се, ще пием по нещо, съгласи се Синджун. Нека Питър да бъде така добър и да донесе напитките. Да ви представя Питър Ейкърс, Анджелика. Той е нашият експерт по дългосрочно планиране. Анджелика едва успя да промърмори някаква дума за поздрав. Здравейте, отговори Ейкърс, нисък набит мъж около 30-те с къса руса коса и невинни сини очи зад очила с никелови рамки. Той се запъти към нишата в стената, където беше барчето. Какво да ви донеса, Гарт? Попита той. Гарт отново погледна Анджелика в очите. Тъй като мис Дин, така да се каже, най-интересният член на тази компания, предложете първо на нея. Какво желаете, мис Дин? Анджелика, отвърна автоматично тя. Не желая нищо, благодаря. Той нямаше намерение да я издаде. Добре, Анджелика. Гарт се обърна към Питър Ейкърс. Скоч, каза той. С мъничко сода. Заляя нова вълна на слабост и тя се отпусна на най-близкия стол. В крайна сметка не беше нищо повече от прост писар. Не участваше в деловия разговор, освен като наблюдателка. Гарт не искаше Синджун да узнае коя беше тя. Анджелика отвори бележника си. Копринената блуза беше залепнала за гърба и тя се надяваше, че никой не го е забелязал. Позволи си един поглед към Гарт, установи, че той я наблюдава и остана неподвижна. Гард беше готов да приеме лъжата й. Но защо? Сигурно и Гард беше ужасен не по-малко от нея, че се срещнаха точно тук. Сигурно се питаше защо. Сервираха им питиета. Сигурна ли сте, че не сте жадна, Анджелика? Това беше Чък Джил, изрядно облечен в тъмен костюм с бяла риза и вратовръзка. Той се беше разположил удобно и подчертано небрежно в другия край на масата и се усмихна приятелски. Анджелика поклати глава. Не, благодаря. Тя беше напълно объркана и изпитваше огромното желание да се скрие в дън земя. Гарт, Синджун и четиримата други мъже в помещението седнаха около масата. Мери си придърпа един стол до Гарт и седна толкова близо до него, че ръцете им почти се докосваха. Говореха за Skin of Silk. Революционен козметичен продукт, който за много жени щеше да замести разкрасяващата хирургия.
Въпреки че производството се пазеше в тайна, в медиите често се появяваха съобщения и остаряващите жени от цял свят чакаха с нетърпение новия продукт. Тези жени бяха в паника поради опасението, че продуктът ще излезе на пазара твърде късно. Те бяха готови да дадат всичко, за да си възвърнат надеждата за нова младост, без да лягат на операционната маса. С странно монотонен глас Питър Ейкърс напомни на Гърт, че Кертсбрейкър вече има временно споразумение с Лейбър Ентерпрайзис и че е крайно време да получат по-точни сведения кога продуктът ще излезе на пазара. Чък слушаше внимателно. Други двама мъже, дошли с Гърт, непрекъснато си водеха бележки, но почти не се обаждаха. Анджелика погледна лявата ръка на Мери. Нямаше пръстен. Но Марлен не е имала непременно нужда от пръстен, за да знае, че е имало годеж, не и ако Гарт е подкрепил публично историята, разказана от Мери. Твърде вероятно беше Гарт да е държал връзката си с Мери в тайна. Все пак той имаше сериозни основания да се опасява, че син Джун няма да одобри, ако главната му финансова консултантка се свърже с един от потенциалните му конкуренти. Възможността да е разкрила истината, беше изумителна за Анджелика. Гарт вярваше, че единствено той и Мери знаеха какво се е случило в действителност. Тя отвърна поглед и видя през прозорците покривите на други високи сгради. Усети, че очите й се пълнят с сълзи и примигна. Истината беше чиста като невинното синьо небе отвън. В стаята обаче от всички страни ребнеха измами. Стана и още по-гадно, като си помисли в каква мръсна история беше въвлечена против волята си. Не сме очаквали, че някой подлага на съмнение лоялното ни сътрудничество, син, казваше тъкмо Гърт. Лоялно сътрудничество. Анджелика едва се сдържа да не се изсмее. Кертсбрейкър не се съмнява в това, отговори сериозно Мери. Тази дама е шпионка, искаше да изкрещи Анджелика на Гърт. Трябвало е да послушаш мама. Тя е била права. Твоята любима издава на врага ти всяка дума, която и казваш. Но тя не можеше да изрече това. Първо трябваше да намери начин да го убеди, че е станал жертва на измама. Иначе той нямаше да й повярва, както не беше повярвал и на майка й. Отначало син Джун слушаше мълчаливо преговорите. Намеси се едва когато си изясни положението. Вие изисквате от Кертсбрейкър да направи значителен компромис. В помещението се възцари тишина. Това ви беше известно, отговори Гърт. Анджелика драскаше в блока си, без да знае какво. Син Джун прелисти документите, представени от Питър Ейкърс. Ние вече започнахме да отправяме предложения, които съответстват на първоначалното споразумение. А тези числа са двойно по-високи от уговорените преди. Преди. Гърт стисна до болка ръба на масата. Да, но това беше преди повече от 8 месеца. Нещата се променят. Не и ако аз не го искам. Не и ако влагам собствените си пари. Син, опита се да посредничи Мери, остави Гърт да се доизкаже. Гърт нетърпеливо забарабани с пръсти по блестящата червена маса. Нямам какво повече да кажа. Вие искате 51% от Skin of Silk. Аз се съгласих да ви ги продам. Вие ме помолихте да ги купя, поправи го син Джун. Аз се съгласих с цената, а сега вие си въобразявате, че можете да я удвоите и при това да задържите цели 49%. Според мен вие трябва да инвестирате повече. Проектът погълна двойно по-големи суми, отколкото очаквахме. Аз също плащам двойно. Син Джун се приведе леко напред. И какво би могло да ме накара да инвестирам повече? Той вдигна един лист между палеца и показалеца си. Вашият анализ на разходите не е мой проблем и аз със сигурност нямам желание да ви връча чек. Аз не искам чек. Гърт скърца с стола си. Искам почтена цена за най-големия проект, който козметичният пазар някога е виждал. Това е ваше мнение, отвърна спокойно син Джун. Един от хората на Гърт спусна молива си на масата. Наше мнение. Попита възмутено той. Това е резултат от 6 години изследвания и сензационни успехи на тестовете. Моливът се търкулна по масата и заблестя в златно. Когато моливът стигна пред син Джун, той тежко отпусна ръка върху него. Покажете ми резултатите. Собственикът на молива стана и се зае с проектора. Аз ще се погрижа за екрана, каза Чък и стана, за да натисне копчето, което раздвижи част от облицовката на стената. Не искам това, изръмжа син Джун,
Когато на екрана се появи образът на уморена, сбръчкана жена, заменен от същото женско лице, този път усмихнато и без бръчки. Той отмести стола си и стана. Вие не ме разбирате, Гард. Подобни снимки преди и след предлага всяка ефтина рекламна кампания. Гард също стана. Какво трябва да означава това, по дяволите? Спестете си гневните думи, отговори Синджун. Дайте ми факти, цифри и сметки. От лабораториите. Да не би да намеквате, че сме ви разказали лъжи? Не, но е вероятно да сте пропуснали нещо. Мисля, че сте ни издали само толкова, колкото смятате за нужно, за да видите желаните пари, колкото се може, по-скоро. Аз нямам време да се занимавам с тази купчина снимки. Искам данни и цифри. В момента данните са по-важни от цифрите. Вие вече получихте цял куп пари от Кертсбрейкър. Ако желаете да получите още. Вие сте подписали споразумение, изрева ядно Гард. Споразумението може да бъде анулирано, отговори спокойно Синджун. Както вече казах, дали ще получите от нас още пари, или не, зависи от това, кога продуктът ще излезе на пазара. Момент. Един от хората на Гард, дребен мъж с пясъчно руса коса и лице, напомнящо на загрижен спаниел, разпери ръце. Само не прибързвайте. Да, наистина, намеси се Мери и се засмя изкуствено. Не желаете ли по още едно питие? Ако някой е гладен, ще поръчам също кафе и сандвичи. Докато Гард и Синджун продължаваха да си разменят остроти, Анджелика промърмори някакво извинение и излезе бързо от стаята. Къде е туалетната? Попита тя безличната жена, която седеше зад едно от бюрата. Жената я упъти любезно. Анджелика зави задъгъла и се отпусна облегчено на едно кожено кресло. До креслото имаше масичка с телефон. Тя се наклони встрани и притисна чело към хладната, облицована с дърво, стена. Може би Синджун не знаеше нищичко за майка й. Нищо чудно Мери да й беше надрънкала куп глупости просто от чиста злоба. Може би изобщо не беше споменавала пред Синджун, че е разкрила плановете си пред трети човек. Бренда със сигурност чакаше обаждането й. Анджелика вдигна слушалката. Можеше да разкаже цялата история на син и да го помоли да й отговори честно. Той можеше да отрече всичко и да я изхвърли. Възможно ли беше да измислил историята за покушенията срещу него? Тя извади от джоба си листчето с номера на Бренда и започна да натиска копчетата на телефона. Връзката се осъществи бързо и телефонът даде сигнал свободно. Анджелика протегна крака и си представи топлата мирна атмосфера. Вече нищо не беше както преди. Чуха се приглушени стъпки и тя вдигна глава. Гард стоеше недалеч от нея, мушнал ръце в джобовете. Никой не вдигаше. Анджелика отдалечи слушалката от ухото си, погледна Гард и я сложи върху апарата. Моя малка Анджел, проговори тихо Гард. 18. Какво правиш тук? Разбира се, той бе приел, че това е случайност. Нали чу какво каза Синджун, Гард? Той изглеждаше някак си различен, сякаш времето от последната им среща беше размазало контурите, които тя помнеше. Отдавна не сме се виждали. Кафявите му очи я измериха остро. Синджун ли ти предложи да напишеш биографията му? Креслото и масичката с телефона бяха в началото на малък коридор, където се намираха дамските и мъжките туалетни. Зад Анджелика имаше празна, облицована с дърво, стена. Гард се облегна на стената и по този начин блокира единствения изход. Анджелика се почувства пленница. Пак беше в капан. Чия идея беше биографията, Анджел? Младата жена прибра номера на Бренда в джоба на жакета си. Моя. Той искаше да знае защо я беше срещнал тук. Не я попита как бе преживяла смъртта на майка си или дали му е простила, че не беше дошъл на погребението. Знаеше ли, че преговарям с Синджун? Попита все така остро той. Тя не можеше да лъже. Затова отговори с контра въпрос. Защо се престори, че не ме познаваш? Нападението беше най-добрата защита. Гард подрънка монетите в джоба си. Не исках да те засрамя, отговори най-после той. Да ме засрамиш. Защо си мислиш, че ще се засрамя? Гард вдигна рамене. Не знам точно. Ти също не се опита да издадеш, че се познаваме. Ти поклати глава, напомни му тя. И се обърна към мен с мис Дин. Гард навлажни устни. Мисля, че и двамата не разбрахме правилно ситуацията. Да го забравим. Но аз си мислех, че ти държиш да не намесваш частния си живот в служебните дела.
Твърдиш, че отношенията между теб и Брейкър са чисто служебни. Това е истината, отговори кратко тя. Цветята, които изпрати за погребението, бяха красиви. Устата му увисна. Много съжалявам, че не можах да дойда. Толкова съжаляваше, че от тогава не се беше обадил нито веднъж, за да изрази съболезнованията си и не спомена събитието, докато тя не му го натика под носа. Сигурна съм, че мама щеше да те разбере. Разбира се, че щеше. Той явно се залови за протегнатата от нея сламка. Твоята майка беше разумна жена. Разумна? Анджелика закипя от гняв. Можеш да бъдеш напълно откровена с мен, Ейнджел. Тя го погледна смаяно. Какво искаш да кажеш? Ние с теб. Все още сме приятели, нали? Стомахът ти се сви на топка. Да. Той искаше да знае дали тя беше научила, че е бил любовник на майка й. Наистина ли? Той наведе глава в страни и се усмихна. Това ли е всичко, само едно да? Аз си мислех, че сме повече от приятели. Анджелика го погледна право в очите. И аз така си мислех. Нямаше да му разкрие колко я бе засегнало равнодушието му. Пътувам много, но ти можеше да ме намериш, ако искаше. Усмивката замръзна на устата му. Не ми харесва, когато ме ограничават, Ейнджел. Особено когато това ограничаване идваше от кротката жена, чиято любов към него я бе направила толкова уязвима. Смятай се за напълно свободен, отговори твърдо Анджелика и даже се усмихна. А сега? Гард вдигна въпросително едната си вежда. Какво имаш предвид? Не искаш ли да влезем при другите и да им съобщим? Знаете ли, изведнъж си спомнихме, че се познаваме, и то от ранното детство на Анджелика. Как ли ще реагират? Знаеш, че не можем да го направим. Изразявай се по-ясно. Стиснатите му устни образуваха тънка гневна линия. Не бъди толкова самонадеяна. Няма да им кажеш нищо. Анджелика стана и веднага си пожела да не го беше правила. Вече не съм дете, Гард. Когато седеше, физическите му предимства не бяха толкова очевидни. Наистина не си дете. Той потърка брадичката си. Ако можех, щях да дойда в Сан Диего. Знаеш, че е така. Винаги си бил човек, който е правил само онова, което иска. Подяволите. Понякога говориш като майка си. Анджелика пое дълбоко въздух. Благодаря. Мама беше чудесна жена. Да, да, разбира се, че беше. Виж, много съжалявам. Не мога да ти кажа нищо повече. Не можех да се откъсна, имах задължения. Нали знаеш, бизнес? Анджелика си представяше живо какво се е случило между Гард и Мери. Без съмнение новата му любима не беше одобрила намерението му да присъства на погребението на любовницата си от последните 20 години. Как живееш, Ейнджел? Боже, сега пък сантименталности? Отлично, благодаря. Радвам се. Той приглади ризата си с жест, толкова добре познат на Анджелика, че тя отвърна поглед. А защо избра Брейкър? Той е интересна личност. Гард помисли малко и попита. Да, но как попадна точно на него? Започваше да я притеснява. По случайност. Рових се във вестниците и търсех човек, който е различен от другите. Така стигнах до него. Гард не изглеждаше особено убеден. Сигурно вече си чула за Силковскин. Знаеше ли нещо за него, преди да дойдеш на тази среща? Разбира се, отговори през смях тя. Нали цял свят го чака с нетърпение? Но знаеше ли, че е производство на Лейбър? И това се знае от всички. Е, не чак от всички. Той я погледна пронизващо. Продуктът ви е много известен, Гард. Не бива да забравяш, че аз имам сериозни основания да му обърна внимание. Тя го остави да размисли върху думите и обясни. Все пак ние с теб имаме дълга обща история. Това е вярно. Значи не си очаквала да ме срещнеш тук днес? Разбира се, че не. Това беше мястото, където се размиваше преходът между лъжа и истина. Връзката между Лейбър и Кертсбрейкър не е широко известна. Така е, промълви замислено той. Наистина не я разгласяваме. Аз си мислех, че във Верити ти харесва. Разбира се, че ми харесва. Работех с удоволствие за тях, но ми се дощя да направя нещо различно. Затова реших да напиша нечия биография. Тя започваше да вярва в историята си. Значи никой не ти е внушил мисълта да пишеш специално за Брейкър. Напротив, жената, която те обичаше. И то защото много те обичаше.
Никой не е говорил с мен за Синджун Брейкър. Сигурна ли си? През всичките тези години Анджелика обичаше Гарт Лейбър и се радваше на посещенията му. В този момент обаче започна да се пита защо. Кой би могъл да говори с мен за Синджун Брейкър? Попита спокойно тя. Гарт успя да се престори на напълно невинен. Нямах предвид нищо специално. Но все пак си имал някаква идея. Защо иначе ще ме разпитваш така настойчиво? Аз. Той вдигна рамене. Опитай се да разбереш как изглеждат нещата от моята гледна точка. Обясни ми. Не ми изглежда чисто, изтърси сърдито той. Но ако настояваш, че това е случайността на столетието, аз няма да ти противореча. Анджелика смръщи чело. Не мога да си представя какво друго би могло да бъде. Тя реши да блефира. Според мен трябва да кажем на Синджун, че сме стари приятели. Един ден той със сигурност ще го знае, и тогава мълчанието ни ще му се стори повече от странно. Никога няма да го знае, отговори бързо Гард. Защо му е да прави проучвания? Пък и кой би могъл да му го каже? Защо пък не? Гард отново вдигна рамене. Знае ли някой? Разказвала ли си някому, че ме познаваш? Анджелика поклати глава. Не. Мама ми обясни кратко и ясно, че ти не искаш да се знае. Тя каза, че е така, защото вие двамата сте се познавали още преди смъртта на мъжа й. Тя направи пауза и го погледна, за да види реакцията му. Гард беше спрял да диша. Сигурно очакваше да чуе от устата й, че е научила за интимните му отношения с майка й. Мама беше по свой начин пуританка. Постоянно твърдеше, че не иска да падне лоша светлина върху името ти. Сигурно можеш да си представиш. Да. Стига толкова. Вече не можеше да играе тази игра. Мама беше безкрайно наивна. Как мислиш ти? Да. Просто не мога да си представя как щеше да реагира, ако някой й беше заявил, че има тайна любовна връзка с теб. Анджелика задържа погледа му, докато той се изсмя изкуствено и отговори. Такава си беше Марлен. В някои отношения имаше душевността на дете. И ти се държеше с нея като с дете. Ако Синджун Брейкър е отговорен за смъртта й, ти си отговорен не по-малко от него. Е, добре, промърмори Гарт и чертите му се отпуснаха. Но не съм напълно спокоен за теб. Когато тази история с Кернс Брейкър свърши, трябва да седнем и да си поговорим на спокойствие. Ще го направим, обеща с усмивка Анджелика. Една част от нея държеше да запази дружеските отношения с Гарт Лейбър заради общото им минало. Кой би помислил, че ще се появиш на тази среща? Въздъхна недоволно мъжът. И други хора са на мнение, че биографията на Синджун Брейкър си струва да бъде написана. Той е много странна личност. Не е нужно да ми го казваш. Би ли ми направила една услуга, Ейнджел? Анджелика свали жакета си, защото изведнъж и стана топло. Ако мога. Ти си неотлъчно до него, нали? Тя беше много по-близо до Синджун, отколкото Гарт можеше да си представи. Мисля, че да. Гласът му стана съзаклятнически. Ако чуеш нещо, за което би трябвало да ме уведомиш, ще ми го съобщиш, нали? Той винаги се е грижил за нас, Ейнджел. Никога не бива да се съмняваш, че той беше най-добрият ни приятел и ни обичаше. В крайна сметка обаче се оказа, че Гарт не беше обичал истински нито една от двете. Моля те, Ейнджел, настоя той. Ще го направиш ли? Моля те, направи го за мен. Трябва да попречиш на онзи мъж да причини вреда на нашия приятел. Тя се поколеба още малко и отговори. Ще се опитам. Може би един ден щеше да прости на Гарт и да си възвърне доверието към него. Благодаря. Усмивката му беше отново старата, успокояваща, очарователна. Ти. Възможно ли е Синджун да означава за теб повече от една делова връзка? Не. Гард вдигна ръка. О, само питам. Нямаш причина да се сърдиш, освен ако не ми казваш истината. Откъде ти хрумват такива мисли? Мъжете знаят някои неща за другите мъже. Това привлече вниманието й. Какви неща? О! Гард издо устни. Например, как изглеждат, когато се интересуват от една жена, ако разбираш какво имам предвид. Внимавай с Брейкър, Ейнджел. Страшно и се дощя да разкаже на Гард, че знае много по-добре от всички колко предпазлива трябва да бъде с Синджун. Знам какво правя, отговори рязко тя. Ти го вярваш, но Брейкър е безскрупулен.
Ако си направила някои предварителни проучвания на живота му, сигурно знаеш какви дяволски усилия е положил, за да стигне до онова, което е. Не са били чак дяволски усилия. Гард се ухили широко. Значи си научила доста неща. Много добре. Този тип е имал страхотен късмет, нали? Причината е, че Бруно Керц реши да му остави богатството си. Бруно беше невероятно упорит човек. Веднага усети, че е намерил младеж, който му подхожда по дух и го задържа при себе си. Син Жун Брейкър е въплъщение на Бруно Керц. Точно за това старикът го направи престолонаследник. А когато Бруно умря, Брейкър беше коронясен за крал. Благодаря за информацията, отговори без сарказъм Анджелика. Приемам с удоволствие всяка помощ. Не се тревожи за мен и син Жун. Мога да се справя с него. Точно от това се боях. Той се интересува от тебе. Анджелика спря да диша. Както вече казах, мъжете знаят някои неща за другите мъже. Той е хладен, по-точно студен. Но с студените хора трябва да бъдем особено внимателни. Наистина ли се съгласи с биографията още от самото начало? Трябваше да му отговори честно. Не, в началото не беше особено склонен. Смехът на Гард прозвуча като грозен лай. А после размисли. Заради теб, разбира се, и с това не искам да кажа, че умът му го е посъветвал друго. Той те гледаше като. Сигурен съм, че Брейкър иска да ти бъде повече от делови партньор. Сърцето й биеше болезнено. Син Жун не е от мъжете, които се поддават лесно. Според мен този път не си схванал правилно признаците. Напротив. И не искам той да те използва. В гласа му имаше почти искрена загриженост. Благодаря ти, че се замисляш за мен. Той я погледна в очите и изкриви лице в старата приятелска гримаса, която го правеше толкова привлекателен. Анджелика отговори на усмивката му. Гард. Обади се в този момент възбуден женски глас и Анджелика позна Мери Барет. Гард погледна през рамо. Мисля, че е крайно време да се върнеш в заседателната зала. Продължи тихо и настойчиво Мери. Почти съм сигурна, че работата ще се уреди. Обещах да представя необходимите данни до един или два дни. Мери. Гард погледна нерешително към Анджелика. Знам, знам, прекъсна го бързо Мери. Работата е несигурна. Но не може другояче. С малко повече късмет ще спечеля достатъчно време за нашата кауза. Анджелика вдигна жакета си от стола. Гард я обърна гръб, Мери се появи в края на коридора. Ще им кажем, че сме се срещнали вън, заяви тя. Трябва да останеш напълно спокоен. В този момент тя видя Анджелика. Време е да вървим в залата, Мери, изрече спокойно Гард. Ала Мери спря и погледна гневно Анджелика, без обаче да успее да скрие изненадата си. С Анджелика тъкмо разговаряхме за биографията, обясни Гард и се засмя. Сериозно се замислям дали да не я наема да напиша и моята. Щом старият син Жун е заслужил да го увековечат, значи аз съм заслужил двойно повече, не мислиш ли? Мери не се усмихна. Не бих се изненадала. Тя мина покрай тях и влезе в дамската туалетна. Гард поклати глава. Нашата Мери е темпераментна дама. Така ли? Анджелика изведнъж се почувства още по-самотна и ранима от преди. Ами ако отиде при син Жун и му разкаже, че сме разговаряли на четири очи и че е твърде вероятно да се познаваме отпреди. Гард присви очи, мускулчето на челюстта му заигра нервно. Не се притеснявай от Мери, обясни тихо той. Тя е на наша страна. На наша страна? Какво значеше това? На страната на Гард или на син Жун? Само едно беше сигурно. Страната на Анджелика беше забележителна, защото тя беше единствената там. Мисля, че стига за днес, обяви час по-късно син Жун. Всички станаха от масата за преговори, стиснаха си ръце и Гард и придружаващите го изчезнаха. Мери събра документите и ги подреди в папката си. Веднага ще се погрижа за подробностите, които обсъждахме, син. Тя беше влязла в залата няколко минути след Анджелика. Гард дойде след нея и обясни закъснението си с спешен телефонен разговор. Добре, усмихна ли се син Жун. Благодаря за приноса ти, Питър. Точен и изчерпателен както винаги. Питър Ейкърс явно се зарадва на похвалата. Той последва примера на Мери и започна да събира документите в папката си. Утре ли ще поговорим, син? Да, утре рано сутринта, отговори работодателят му. Той отиде до прозореца и остана там, докато вратата се затвори след Мери и Питър. Какво мислите за всичко това, Анджелика?
Тя имаше чувството, че помещението е било препълнено с хора и всеки е предлагал свой дълъг дневен ред. Впечатляващо, отвърна кратко тя. Много обща забележка. Син Джун се обърна към нея. Напрегнатата линия около устата му показваше, че дългите преговори не го бяха оставили равнодушен. По-късно с удоволствие ще отговоря на въпросите ви, ако имате такива. Но сега имам още една среща. О, подяволите! Ей, син, обади се Чък. Какво ти стана? Нищо ми няма. Трябва да се погрижа за делата на Фран и това ме натъжава. Той склони глава. Кой можеше да си представи, че ще се случи подобно нещо? Все още се улавям, че си мисля как ще я запитам за това или онова. Анджелика направи крачка към него, но изведнъж спря. Тя беше най-безогледният, най-изнервящият. И един от най-веселите хора, които съм познавал. Син Джун се усмихна горчиво на Чък. Не се срамувам да кажа, че ми липсва. Това е истината. И се чувствам отговорен за... Подяволите, чувствам се отговорен за смъртта й. Вие не сте виновен, отговори спонтанно Анджелика. Това беше нещастен случай. Син Джун я погледна в очите. Чък ще ви върне вкъщи. Аз ще дойда да ви взема по-късно. Разбрахме ли се? Това не беше въпрос. Разбрахме се, отговори кратко тя и се прииска да можеше някак да го утеши. Когато Чък учтиво й отвори вратата, Син Джун вече се бе върнал към съзерцанието на своя собствен свят. По пътя към партера Анджелика не намери какво да каже. Размисляше трескаво, но не й хрумна нищо. Погледна извинително Чък и той се усмихна. Асансьорът спря с лек тласък, вратите се отвориха. Анджелика излезе и промърмори някакъв отговор на поздрава на мъжа, застанал отвън. Ще ида да изкарам колата от гаража и ще ви взема от входа, каза Чък и бегло докосна ръката й. Тя погледна към тежките стъклени врати, които извеждаха на Трето авеню, и каза. Защо просто не идете спокойно да си свършите работата? Не се притеснявайте за мен. Аз ще се поразходя, а после ще взема такси. Тя искаше да походи на чист въздух, за да помисли, да се опита да внесе малко ред в хаоса на този следобед. Син каза да ви заведа вкъщи. Анджелика го погледна остро. Но аз не искам да се прибера в къщата му, поне за сега, отговори твърдо тя. Трябва да се раздвижа. Не съм свикнала да седя толкова дълго на едно място. Чък смръщи чело и прехапа долната си устна. До довечера, кимна му Анджелика и се запъти към вратата. Едва ли беше минала и две крачки, когато Чък се появи зад нея. Той я изпревари, бутна тежката врата и я последва навън в топлия сух следобед. Когато слязоха по стълбите на тротуара, Анджелика му махна с ръка и му обърна гръб. Още на ъгъла усети присъствието му до рамото си и изпъшка сърдито. Къде отиваме? Попита той, когато прекосиха улицата. Нямам определена цел, отговори Анджелика, макар да бе разбрала, че въпреки повелите на разума бе тръгнала към точно определено място. Ако нямате нищо против, ще дойда с вас. Улица Мадисън се изкачваше стръмно между Трето и Четвърто авеню. Анджелика примигна, защото слънцето се отразяваше непоносимо ярко в покривите на паркираните по края на улицата коли. Не искам да ми бъдете бавачка, Чък. Не мога да си представя друго бебе, за което бих се грижил с такова удоволствие, ухили се той. Анджелика направи опит да се усмихне. Благодаря. А сега бебето иска да пие кафе. Чудесна идея. Тя изохка нечуто и се запъти към най-близкото кафене. Когато натисна месинговата дръжка, в ума й проблясна чудесна идея. Има ли в този град библиотека? Тя знаеше, че има, и то само на една пряка от тук. Чък зарови пръсти в гъстата си, избеляла от слънцето, коса. Сиатъл Пъблик. На ъгъла на Четвърто авеню и Медисън Сгрид. Защо? Анджелика смръщи чело. Имам да проверя някои данни. Досадна работа, но няма как. Защо? Защото така трябва, отговори тя, като се постара да изглежда загрижена. За биографията на син ли? Да, отговори тя. Искам да намеря всичко за Кертсбрейкър. Ние също можем да ви дадем данни. От вашата гледна точка, отговори кратко тя. Хайде първо да пием кафе. Направете го. Аз нямам нужда от кафе. Е, добре, да вървим в библиотеката. Не, Чък, отсече тя, обърна гръб на кафенето и тръгна по улицата. Аз не съм под домашен арест, нито съм затворница. Ако срещнете Син Джун преди мен, кажете му, че съм добре.
Защо непременно държите да се отървете от мен? Анжелика продължи към върха на хълма. Чък я следваше без усилие с дългите си крака. Син се тревожи за вас. Аз не се тревожа за себе си. Не ви ли разказа за покушенията срещу него? Разказа ми. Не ви ли е ясно, че съществува възможност експлозията на хеликоптера да е целяла неговото премахване? Син Джун спомена нещо подобно. Светофарът светна в зелено и вълна от делови мъже с напрегнати лица и елегантно облечени жени се втурна насреща и ми ги раздели. Чък успя да я настигне на следващия ъгъл. Син се страхува, че поради връзката си с него сте изложена на опасност. Всичко това ми е известно. Аха, значи разбирате, че не мога да ви оставя сама. Не разбирам. Тя се обърна към него. Наистина не разбирам. Освен това мисля, че и вие не разбирате. Тук не сме на Хел. Намираме се в центъра на добрите стари Съединени щати и аз имам право сама да решавам какво да правя и какво не и с кого. Чък вдигна ръце, сякаш да отрази удар. Олеле! Той се ухили и Анжелика отново отбеляза, че е дяволски привлекателен. Без да иска, тя отговори на усмивката му. Оценявам загрижеността ви, но се съмнявам, че някой се интересува от работата ми с Син Джун. Не можем да рискуваме. Цената на една грешка би била твърде висока. Анжелика сложи ръка на рамото му и се възхити на твърдия мускул. Бутна го през следващата група хора, които пресичаха улицата, и спря пред бетонено съндъче за цветя, отрупано с розови цветове. Това е добро място за разговор, заяви развеселено тя. И сигурно. Чък заобиколи съндъчето и я изгледа подозрително. Как ви хрумна тази мисъл? Никой не би помислил нищо лошо, като види мъж и жена да си говорят на обляната от слънце оживена улица. Вие с Син Джун се познавате от детските си години, нали? Познавам го, откак се помня. Казах ви го още в деня, когато дойдох да ви взема в Калай. Знам. Просто размишлявам на глас. Опитвам се да напипам нишката. Тя се поколеба малко и попита, познавахте ли баща му? Чък премести тежестта на тялото си на другия крак. Да, ако изобщо някой го е познавал. Вижте, не можем ли да? Сигурно е бил голям мръсник. Чък изсвири през зъби и я погледна с пронизващите си сини очи. 100%, потвърди той. Надявам се, че не ви смущавам с начина си на изразяване. Ушите ми са подплатени с азбест. Мислите ли, че Син Джун е станал това, което е сега, заради баща си? Чък примигна слисано. Това дали означава, или не? Не, подяволите. Всъщност, за какво говорим? Старецът му никога не е правил нищо за никого, включително и за Син Джун. Син Джун не пие. Вече не. Лицето на Чък изглеждаше празно. Анжелика впи поглед в очите му. Значи по-рано е пил. Доста. И той ли е алкохолик като баща си? Подяволите. Чък притисна ръка към устата си, за да не избълва още някоя ругатня, после се пресегна през бетоновото съндъче и сложи огромната си лапа на рамото й. Син Джун не е алкохолик. Просто вече не пие. Тя нямаше да му достави удоволствието да прояви страх. Защото го е страх, че може да стане алкохолик. Звучи логично. Новите изследвания. Не ми пука за вашите изследвания. Син Джун предпочита главата му да е бистра. Не може да търпи, когато нещо замъглява разума му. Значи много държи да се контролира добре. Анжелика погледна настойчиво ръката на рамото си. Очевидно не е единственият. Чък я пусна веднага. Както желаете. Ще му кажа, че сте настояли да се приберете в къщата му с такси. Беше успяла да го обърка. Познавахте ли Диди Калър? Чък подръпна вратовръзката си. Погледът му отново стана празен. Да, нали? Преди малко ви казах, че с Син сме заедно от деца. Разбира се, че познавах Диди. Каква беше тя? Чък стисна здраво устни. Надигна се вихрушка от прах и се завъртя около глезените на Анжелика. Какво си помислихте, когато тя и Син Джун решиха да се оженят? Чък погледна към небето и Анжелика проследи погледа му. Един самолет остави бяла следа в потъмняващото небе като мъничка сребърна стрела. Какво си помислихте, Чък? Ожениха се, и толкова. Взеха решение, и край. Може би са взели това решение, защото са правили секс, без да се пазят. Изслушайте ме. Той склони глава и застана толкова близо до нея,
че черно-червената му вратовръзка почти се опря в носа й. Не си губете времето да търсите дребни противоречия между мен и син, когато разказваме миналото си. Нищо няма да излезе. Разбирам кои теми ви интересуват най-много, но е по-добре да попитате син. От него ще узнаете същото, което можете да чуете от мен. Ясно ли се изразих? Тъй вярно, сър. Радвам се да го чуя. И вие ли бяхте там, когато Диди умря? Велики Боже! Анджелика изкриви глава и се вгледа съсредоточено в шарките на вратовръзката му. Е? Не. Била ли е пребита от бой? Не. Защо викате, сякаш трябва да се защитите, Чък? Защото сте дяволски настойчива. Редица малки деца, които се държаха за дебело въже, преминаха покрай тях под надзора на две жени. Когато процесията отмина, Анджелика каза. Синжун иска да напише авторизирана биография. Нали разбирате, не мога да пиша само колко е прекрасен и какво чудесно момче е бил някога. Не мога да разбера защо изобщо се съгласи, отсече сърдито Чък. Мисис Калър каза, че внучката е била пребита от бой и затова получила кръвоизлив. Чък помисли малко, после отново сложи ръка на рамото и я почука с пръст. Вървете в библиотеката. Почука я отново и продължи. Там ще седнете и ще направите списък от въпросите, които искате да ми зададете. Защо? За да го покажете на Синжун и да съгласувате двете версии? Следващото почукване беше почти болезнено. Ние с син сме се подкрепяли през целия си живот, Анджелика. Ноздрите му се издуха. Ако знаете кое е добро за вас, бъдете предпазлива. Мисля, че е приел така наречения ви проект, защото вие му оказвате някакво странно въздействие. Особено в някои области, които иначе умее да контролира. Не разчитайте твърде много на това предимство, защото то няма да трае вечно. Лицето й пламна. Много сте красива, когато се изчервявате, установи развеселено той. Обзалагам се, че и по другите места сте също така красива. Отивам в библиотеката. Синжун е добър, или поне жените така казват. Тя застана на края на тротуара и го погледна невинно. Добър в какво? Чък се изсмя доволно. Мисля, че се сещате. Мисля също, че знаете колко ви желае. Защо не забравите цялата тази глупост с биографията? Отпуснете се и ще видите колко хубав може да бъде животът. Погледът му се плъзна съвсем бавно към краката й, после се върна към гърдите. Вие също го желаете. Нали видях как го гледате? Довиждане. Дано светофарът по-скоро светне зелено. Интересът на син обикновено не трае дълго, но когато е запален, дава всичко от себе си. Сигурно и този път ще стане така. Той ще спи с вас при всеки удобен случай, докато един ден му доскуче. Тогава ще си потърси друга, вие също ще си намерите друг. Но не се тревожете, той ще се погрижи да ви плати добре. Млъкнете. Изсъска гневно тя. Свалете най-после тази глупава маска и погледнете истината в очите. Прочели сте някаква статия за него, решили сте, че е много интересен, и сте поискали да го видите. Харесали сте го. С много жени е така. Най-после светофарът светна зелено и Анджелика притича през улицата. Чък остана плътно до нея. Той не е от мъжете, които се женят, обясни небрежно той. Цял куп жени се опитаха да го хванат в мрежите си, но нито една не успя. Но нищо не ви струва да си направите удоволствието. Чуйте ме, извика в бесено тя, обърна се и заби им рук в корема му. Никой не ме е обиждал като вас. Аз съм журналистка, не съм проститутка. Това две различни неща ли са? Анджелика пое дълбоко въздух и се постара да успокои дишането си. Е, добре. Вие положихте големи усилия да ме сплашите. Не постигнахте успех. Аз не се интересувам от мъжа Синжун Брейкър, държа само да осъществя проекта си за книгата. Ако още веднъж се осмелите да ми говорите по този начин, ще се оплача направо на Синжун. Желая ви късмет. Ситуацията беше повече от невъзможна. Тя изкачи стълбите към входа на библиотеката. Издържахте теста, извика и от тротуара Чък. Анджелика спря като закована, после бавно се обърна към него. Какво казахте? Казах, че издържахте теста. Притиснах ви до стената, но вие не се огънахте. Може би наистина сте онази, за която се представяте. Анджелика изпухтя възмутено и разтърси глава. Чък се потупа по джобовете и на лицето му се изписа виновно изражение. За малко да забравя.
Трябва да видям това. Той измъкна от джоба си изрезка от вестник, отиде при нея, тикна я в ръката и си тръгна, като добави през рама. Може би то ще ви помогне да погледнете на нещата и от другата страна. Ние бяхме много изненадани и не се съмнявам, че и вие ще се изненадате. Когато Анджелика вдигна глава от вестника, Чът Джил беше изчезнал. Изрезката беше от вестник, излизащ в Дилан, и беше от преди няколко дни. Краткото съобщение гласеше: Калър, Сара Мей, около 90 годишна. Почина внезапно. Няма живи роднини. Вдясно от съобщението за смъртта беше публикувана кратка статия за трагичната самота на старците. По данни на Джошуа Симс, който вероятно последен е видял починалата, Сара Мей е била забележително жизнена и е изглеждала така, сякаш е можела спокойно да поживее още няколко години. Статията завършваше с сухото заключение, че външният вид може и да лъже. Преди 4 седмици, когато се срещна с Анджелика, мисис Калър изглеждаше съвсем здрава и жизнена. Въпреки че стоеше под топлото лятно слънце, младата жена потрепери от внезапен студ. 19. Сиатъл обичаше син Джун Брейкър и в същото време го мразеше. Анджелика седеше пред уреда за разчитане на микрофилми в оживената читалня, сложила ръце на облегалките на стола и се взираше в неясните, направени преди 4 години, записи от Seattle Times. Всъщност, тя беше прочела всичко, написано за син Джун Брейкър, и беше логично да очаква, че от тогава нищо не се е променило. За мъж, който уж късаше жените като цветенца и не оставаше дълго с нито една от тях, любовният му живот беше намерил твърде малко място по страниците на пресата. Малкото, което Анджелика успя да намери, го представяше като най-добрия улов на всички времена, който за съжаление не се поддавал на примамване. Анджелика остана с впечатлението, че много хора са се обзаложили дали син Джун изобщо ще се ожени и колко ще трае евентуалният му брак, както и каква жена ще избере, ако изобщо се стигне до там. Нямаше съмнение, че между елитните дами, а и между много други, той беше най-желаният кандидат за женитба. Изненадващо, но всички статии го представяха като ерген. Очевидно първият му брак е бил твърде кратък и никой не е знаел за него. Ако Анджелика не беше имала късмета да се срещне с старата мисис Калър, и тя нямаше да узнае за Диди и жестоката й съдба. А сега мисис Калър беше мъртва, напълно неочаквано. На 90. Напредналата възраст и телесното отпадане бяха естествени причини за смъртта. Освен това посланието на Чък беше повече от ясно, дръж се на страна. Анджелика нямаше никакво намерение да остане на страна. Микрофилмите съдържаха огромна информация за сделките на син Джун. Близкото му родство с цар Мирас караше мнозина жадно да дебнат евентуалния му упадък и да посочат с пръст издигналия се от кълта мъж, за да кажат: «Знаех си аз, че ще стане така». Анджелика изключи апарата. Онова, което търсеше, не беше записано на микрофилм. Още не. Тя погледна към вратата на библиотеката. Тротуарите бяха препълнени с хора, които се връщаха от работа. Скоро трябваше да се върне в къщата на син Джун. Гард вярваше, че в сделката за новия козметичен продукт Мери Барет работеше на негова страна, срещу син Джун, а син Джун си мислеше обратното. Или. Анджелика бавно прибра ролката в кутията й. Майка й беше записала тази история в нощта преди смъртта си. Сигурно е била абсолютно убедена в правотата си. Въпреки това историята може и да не беше вярна. Син Джун не беше непременно негодник. По-точно, той не беше казал нищо, което да я убеди, че се готви да унищожи Гард Лейбър. От друга страна, разговорът на Гард и Мери в коридора и показа ясно, че Гард разчиташе на помощта на Мери за нещо, което син Джун не биваше да знае. Анджелика не можеше да помоли нито син Джун, нито Гард да й се доверят. Но и не можеше да ги предупреди за интригата, която явно беше в ход. Единственото, което тя знаеше за Гард, беше разказано от майка й. Освен това имаше спомените си. Съмненията в неговата личност непрекъснато нарастваха, но обещанието си беше обещание даже когато беше дадено на вече мъртъв човек, особено тогава. Анджелика разтърка уморените си очи. А после направи онова, което отдавна възнамеряваше. Началото беше положено в Сиатъл, датата беше някъде преди 20 години. Беше крайно време Анджелика да предприеме второ сериозно разследване на мъжа, който беше милият приятел на майка й. Сигурен ли сте? Попита тя човека, на когото се беше обадила в жилищната служба.
Гласът от Олимпия, столицата на щата, отговори. Ако сте ми дали точна информация, напълно съм сигурен. Смаяна, тя потърка ухото си, каза благодаря и затвори. Слънцето залязваше. Хората, които минаваха покрай телефонната кабина, явно отиваха на среща. Нямаме сведения, че този Гарт Лейбър някога е бил женен, беше казал човекът от Олимпия. Мама беше повярвала в лъжите му. Анджелика отвори вратата на кабината и излезе на тротуара пред библиотеката. Трябваше веднага да види Синджун. Купнежът нахлу в душата и като могъща вълна я остави слаба и оплашена. Той беше мъжът, когато тя трябваше да мрази. Казват, че любовта и омразата често не се различават една от друга. Не беше възможно да го обича, но онова, което изпитваше към него, не беше омраза. Единственият страх, който я мъчеше във връзка с него, беше да не загуби сърцето си. Без да мисли, тя тръгна обратно по пътя, по който бяха дошли с Чък. Когато стигна до Трето авеню, хукна да тича. Входното фоайе на сградата Кертсбрейкър беше пусто. Часовникът на асансьорите я информира за времето, което я изненада много. Беше вече 7:30 и Синджун вероятно си беше отишъл. Все пак тя натисна копчето на асансьора. След 5 минути още продължаваше да чака. Явно прекият асансьор за 27-ия етаж не беше на разположение на нормалните смъртни. Или Синджун беше горе с Чък, който беше дошъл да му разкаже за разговора им и за посещението в библиотеката. При тези обстоятелства Синджун не можеше да очаква, че тя ще се прибере на време. Анджелика въздъхна и взе асансьора до 26-ия етаж. Оттам щеше да се качи пеша по извитата стълба. Вратата на стълбището се затвори тихо зад нея и тя се озова съвсем сама в полутъмния коридор. Стенните лампи рисуваха бели кълба по високия таван. От високоговорителите се чуваше тихо изпълнение на саксофон. Анджелика направи няколко крачки и спря. Тя не знаеше къде е кабинетът на Синджун. Саксофонът и напомни за него, за жълто-зелените очи, които я наблюдаваха през официално подредената маса в трапезарията. Това беше на острова. А после, през нощта на плажа. В спомените и вятърът и прибоят пееха и свиреха оглушително и бяха не по-малко настойчиви от мъжа до нея. Ако откриеше, че няма причина да помага на Гард, защо да остава при Синджун? Защо да направи онова, за което я бе помолила майка й? А може би мисълта, да си отиде и никога вече да не види Синджун, заплашваше да разкъса сърцето й? Анджелика. Младата жена се обърна рязко. Синджун стоеше на вратата вляво от нея. Чък каза, че сте отишла в библиотеката. Мисис Фалън обеща да ми се обади по телефона, когато се приберете в къщи. Като че ли неочакваното идване тук го беше ядосало. Съжалявам. Всъщност имах намерение да се прибера, но си помислих. Исках. Какво точно искаше всъщност? Какво искахте? Синджун се облегна небрежно на рамката на вратата. Беше сменил костюма и вратовръзката с удобни панталони в защитен цвят и кремава ленена риза, отворена на шията. Косите му бяха влажни, сякаш току-що беше излязъл от банята. Анджелика. Повика я тихо той и се наведе към нея. По дяволите, какво ви става? Случило ли се е нещо? Още преди тя да е успяла да отговори, Синджун се озова с два скока при нея и я сграбчи за раменете. Кажете ми какво има. Хайде, веднага. Тя поклати глава. Нищо не е станало. Нищичко. Влезте тук. Той обгърна раменете и я въведе в помещение, което можеше да бъде наречено кабинет само защото в единия ъгъл беше поставено огромно бюро. Анджелика го остави да я отведе до дивана, заобиколен с етажерки от розово дърво, от ръпаш, с книги. Седнете тук, нареди Синджун и нетърпеливо я бутна да се отпусне на седалката от кремава кожа. После се настани до нея. Не бързайте. Само знайте, че искам да науча всичко. Тя го погледна пронизващо. Той беше помислил, че някой се е опитал да изтори зло и тя е дошла при него, защото се е оплашила до смърт. Не е това, което си мислите, обясни тихо тя, опитвайки се да диша равномерно. Нямаше съмнение, че Синджун Брейкър се тревожеше за нея. Но вие треперите, възрази той и взе ръката и в своите. Моля ви, Ейнджел, не се опитвайте да криете от мен. Не е нужно. Какво голямо облегчение щеше да бъде да разкаже някому всичко, което знаеше. За нещастие той беше човекът, на когото абсолютно не можеше да има доверие, поне за сега. Преживях силна оплаха, отговори просто тя.
Но ще ми мине. Синджун стисна ръката й още по-силно. На улицата ли стана? Да не ви е блъснала кола? Не, Синджун. Тя трябваше да издърпа ръката си, но не искаше. Това стана в библиотеката. Личната ми сигурност не беше застрашена. Открих нещо, което ме шокира. Това е всичко. Но вие дойдохте право тук. Тя го погледна в очите. Да. Да се чувствам ли поласкан? Анджелика помисли малко и отговори. Няма друго място, където бих могла да отида освен там, където сте вие. Едва казала тези думи, тя се почувства като пълна глупачка. Как можа да му покаже така ясно уязвимостта си? Без да отмества поглед от нея, Синджун се изправи. В небрежно елегантната комбинация от лен и памук, с загорялата от слънцето блестяща кожа и още влажната гъста коса, която му стигаше до яката, той и напомни за надживял времето си пират в почти цивилизовано облекло. Значи печеля поради липса на алтернативи. Ухили се той. Въпреки това се радвам, че чувството ви е подсказало да дойдете при мен, че сте го пожелали. Няма да ви притеснявам, но ако искате да ми разкажете какво ви е шокирало, ще ви изслушам. Един човек, когато много обичах, е бил измамен от най-добрия си приятел, заговори неохотно тя. Аз си мислех, че познавам добре този приятел. Оказа се, че съм се лъгала. Продължавайте. Не, отговори тя и издърпа ръката си. Това не е интересно за странични хора. Всъщност, вече не е и важно. Разбира се, че е важно, Ейнджел, възрази Синджун и докосна бузата и извръхчетата на пръстите си. Ако знаете как изглеждахте, когато внезапно се изправихте пред мен в коридора, веднага ми стана ясно, че се е случило нещо страшно. Вие не знаете към кого да се обърнете, прав ли съм? И какво да сторите? За съжаление той беше напълно прав. Трудно е да се преглътне разочарование, особено този вид разочарование, което изпитваме, когато приятелите ни предават. Кой ви е предал? Нали казахте, че сте съвсем сама? Още една грешка. Тук съм сама, импровизира тя. Работата е там, че измаменият по-рано ми беше много близък. А измамникът беше човекът, когато тя обичаше повече от всичко на света. За Бренда ли става дума? О, не, усмихна се Анджелика. Бренда внимава много за сърцето си. Не, не е Бренда. Извинете, че съм така любопитен, изрече тихо той. Искате ли едно питие? Не, благодаря. Все още се чувстваше необичайно слаба. Защо майка й беше толкова глупава и доверчива? Всъщност бих могла да ви опиша станалото с няколко думи. Една добра и кротка жена вложи цялото си доверие в мъж, когато смяташе за силен и верен. Беше уверена, че е човек на честта и никога не би сторил нещо, което да я нарани. Синджун пое дълбоко въздух и ризата на гърдите му се опъна. Честта е рядка добродетел. Да. За нещастие аз мислех като нея, което значи, че или и двете бяхме глупачки, или той беше превъзходен артист. Какво направи той? Или не искате да ми разкажете? Той. Той разби сърцето на приятелката ми. Тя вярваше, че той не може да се ожени за нея, защото е женен за жена, която никога не е обичал, но не може да я напусне, защото е много болна и страда. Ах! Синджун вдигна вежди. Мисля, че мога да си представя останалото. Колко странно, каза си Анджелика. Историята извучеше много лично и въпреки това съвсем като клише. Да, сигурно можете. Днес открих, че той изобщо не е бил женен. Никога. Тя непрекъснато намираше извинения за поведението му, а той се е подигравал. Манипулира целия й живот и тя никога не престана да мисли, че е живяла с принца от приказките. Анджелика разтърка слепоочията си. Той изобщо не е имал намерение да се ожени, или поне не за приятелката ми. Както ми го разказахте, този мъж явно е доста богат. Не може ли приятелката ви просто да забрави цялата тази мръсна история? О, да, тя вече я забрави. Много добре. Погледът му беше устремен някъде в далечината. Всички правим неща, които след това ни се иска да забравим. Последвайте примери. Тя се самоуби. Анджелика притисна с ръка устата си. В никакъв случай не биваше да казва това. Синджун я погледна с присвити очи. Господи! Всичко свърши, побърза да го увери Анджелика и стана от дивана. Мисля, че трябва да си взема нещата и да си потърся друг подслон. Не. Той се хвърли към нея. Не, бих предпочел да не го правите.
Защо? Той се поколеба една секунда и отговори. Нали имахме уговорка? Надявам се, че не сте променила решението си. Тя го погледна несигурно. В момента не знаеше нито какво мислеше, нито какво искаше. Не съм променила решението си. Но не е нужно да живея в дома ви. Напротив, нужно е. Когато казахте, че сте преживяла шок, наистина помислих, че някой се е опитал па ви стори зло. Вярвате ли ми? Аз? Да. Нямам причина да мисля, че онези са ме забравили. Покушенията ще продължат. Страх ме е, че ще се опитат да се доберат и до вас. Но аз не съм. Моля ви, останете близо до мен, за да мога да ви държа под око. Какво друго й оставаше? Мисля, че мога да остана още няколко дни. Чудесно! Той се засмя изведнъж за прилича на момче. През последните дни настана пълна бъркотия. Може би, когато положението се успокои, ще ви помагам повече. Разбира се, ако не сте се отказали от проекта си да пишете за мен. Благодаря ви. Това беше единственото, което имаше значение, той трябваше да й вярва. Син Джун отиде до бюрото си и взе връзка ключове. Имате ли апетит за пържена риба и картофи? Тя не беше гладна, но въпреки това отговори. Разбира се. Чудесно. А какво ще кажете за малка разходка? Тя кимна и той побърза да обясни. По-късно ще се върнем пак тук и ще вземем колата. Прибра ключовете в джоба си и посочи вратата. Не е лошо да отидем в къщата ви, за да мога да се преоблека. Син Джун посочи с глава към затворената врата в другия край на помещението. Аз изобщо не съм се прибирал в къщи. Тук имам всичко, от което се нуждая. Понякога работя до късно през нощта и дори спя тук. Двамата излязоха в широкия коридор. Пък и не е нужно да се преобличате. Изглеждате великолепно. Това беше обичайен учтив комплимент и не би трябвало да подобри така изведнъж настроението й. Благодаря, вие също. Син Джун се засмя и натисна копчето на асансьора. С вас никога няма да ми бъде скучно, Анджелика Дин. Когато вратите се отвориха, той й подаде ръка и направи крачка към отворения асансьор. Анджелика изпищя пронизително. Там, където трябваше да бъде асансьорът, зееше само черна пропаст. 20. Син Джун. Той чу как Анджелика изкрещя името му, усети как сграбчи китката му, видя я да пада и да се плъзга към шахтата на асансьора. За частица от секундата усети как тялото му се понесе към зеещата черна дупка и едва не полетя в пропастта. Не! Изкрещя Анджелика. О, не, не! Дясната му обувка се хлъзна по металния ръб на шахтата. Болка прониза внезапно претоварения ляв крак, който балансираше по края на пропастта. Явно нейните стъпала бяха улучили външната стена. Коленете й се подгънаха, но тя не го изпусна нито за миг. Със свръхчовешка сила издърпа лакътя му назад и го удари в нещо здраво. Син Джун замахна със свободната си ръка, опря лакътя си в предпазващата го стена, стисна още по-силно китката на Анджелика и се хвърли, колкото можеше, по-далече от шахтата. След секунда падна на пода с лице върху Анджелика. Веднага се претърколи по гръб и я увлече след себе си. Божичко! Изплака на гърдите му тя. Ръцете й се впиха в раменете му и тя сякаш поиска да го покрие с тялото си. Асансьорът го нямаше. Там зае само черна дупка. Син Джун затвори очи. Кръвта бучеше в слепоочията му. Сърцето му лека полека се успокои. Нервите и мускулите все още потръпваха. Анджелика Дин беше вложила всяко грамче от незначителната си физическа сила, за да го издърпа на сигурно място. Син Джун отвори очи, погледна първо към далечния таван, после в разбърканата руса коса. Тя не само се опита да предотврати нещастието, тя успя. Ако не беше се умяла да направи спасителното завъртане на тялото му, сега той щеше да лежи размазан на покрива на асансьора, 20-на етажа по-надолу. Велики Боже! Най-после крайниците започнаха да му се подчиняват и той я прегърна с все сила. Вие сте невероятна! О, небеса, вече бях на път към смъртта. Щях да падна долу, и край. Вие ми спасихте живота. Тази мисъл беше изумителна. Вие се спасихте сам, отговори с пресекващ глас тя. Помислих си, че ще паднете. Син Джун разхлаби прегръдката си. Онова, което се случи току-що е невероятно, обясни тихо той, докато масажираше гърба и раменете и стреперещи ръце. Вратата не може да се отвори, ако асансьорът не е на етажа.
Само тогава тя получава необходимата информация, за да се отвори. Но се случи. Асансьорът не е тук. По дяволите, сигурно ви причинявам болка. Колкото можеше, по-предпазливо Син Джун се надигна и стана, като издърпа със себе си Анджелика. Паднах върху вас с цялата си тежест. Тя отметна косата си назад и му се усмихна с треперещи устни. Тялото ми е здраво. Меките и златни очи блестяха, но дългите ресници все още бяха влажни. Моля ви, прегърнете ме, защото чувствам, че ще падна. Син Джун обгърна раменете и преплете пръсти с нейните. Много искам да ви нося, но не съм сигурен дали няма да ви изпусна. Когато стигнаха до дивана в кабинета му, той натисна незабавно едно копче на уредбата, за да се свърже с приемния салон на сградата. Колин, там ли сте? Никакъв отговор. Нима залата долу беше пуста. Анджелика кимна с глава. Да, напълно пуста. Опитах се да повикам вашия асансьор, но след като не се появи, помислих, че се задвижва само с специален ключ или нещо подобно. Или че, когато сте сам, го държите горе. Нещо такова. Затова се качих с другия асансьор до 26-я етаж и дойдох при вас по стълбите колипка. От уредбата зазвучаха объркани гласове. Най-после, изръмжа Син Джун и още веднъж натисна копчето. Колин. Обади се мистър Брейкър, извика облегчено мъжки глас, мистър Джил, всичко е наред. Мистър Брейкър е добре. Ах ти, глупак, такъв. Изрева някъде отзад Чък. Къде беше досега? Стига, Чък, обади се строго Син Джун. Ела горе и доведи Колин. Той прекъсна връзката, без да каже нито дума повече. Анджелика лови брадичката му между палеца и показалеца си и обърна лицето му към своето. Огледа го и се намръщи. Не мога да разбера как, но сте си разрязал бузата. Не кърви силно, но е добре да се дезинфекцира. Ще го направя. По-късно. А вие? Сигурно цялото ви тяло е в синини. Заради мен. Трябва да си легнете. Явно сега не беше в настроение да мисли за двойственото значение на тази забележка. Щом изясня какво е станало с асансьора, ще ви заведа вкъщи. Останете тук и почивайте, докато говоря с Колиничък. Анджелика не се възпротиви. Син Джун излезе от стаята и се заразхожда напред-назад в преддверието като тигър в клетка, без да смее да погледне към отворената врата на асансьора. Вратата към стълбището се отвори и Колин, високият мършав нощен пазач, се втурна към него. Всичко наред ли е, мистър Брейкър? Никога не бих помислил, че някой иска да ви стори зло. Защо смятате, че някой е искал да посегне на живота ми? Попита съвсем спокойно Син Джун. Мистър Джил ме видя в гаража и едва не ми откъсна главата. Колин гледаше Син Джун с разширени от ужас очи, под бледата кожа на слепоочията му прозираха сини венички. Разкрещя ми се защо, да ме вземат мътните. Защо съм напуснал работното си място в приемния салон? Обясних му, че някой се е обадил по телефона и е извикал, че в гаража са проникнали чужди хора и трошат колите. Слязох долу да видя дали е истина. Син Джун усети, че нещо се промени и вдигна главата кмо на време, за да види как вратата на асансьора се затвори. Погледът му се плъзна към осветеното табло, което показа 26 и 25 етаж, а после спря. Чък каза, че нямам право да напускам приемния салон, когато вие сте сам горе. Каза още да не питам защо, но бил много разтревожен, че някой се е опитал да ви убие. Вярно ли е това? Възможно е. Ако Анджелика не беше свидетелка, можеше да си помисли, че само е сънувал. Къде е Чък сега? Върна се в гаража да огледа обстановката. После ще дойде горе. Заповядам и да не ви оставям сам, преди да е дошъл. Явно беше ядосан повече на себе си, отколкото на мен. Чък явно прекарваше времето си да играе ролята на баща, майка и брат, каквито Син Джун никога не беше имал. Син. Чък връхлетя като хала върху него. Велики Боже, остарях с 10 години. Някой е примамил Колин в гаража с несъществуващ спешен случай. Помислих си, че си раздробен на съставните си части и лежиш някъде в шахтата. За малко да стане така. Кабината на асансьора не беше в координация с вратата и за малко да пробвам дали мога да летя без крила. Лицето на Чък побеля. Той бръкна в джоба на морско синьото си яке и извади нещо черно. След експлозията трябваше да те послушам, проговори мрачно той и му показа черния шал. Това беше на стълбата към гаража. Сигурно го е загубила.
син Джун Поли покупри не ни е шал. Единствената възможност вратата да се отвори, без асансьорът да е дошъл, е някой да изключи системата, прав ли съм? Точно така, отговори Чък и челото му се набръчка. Погледна затворената врата на асансьора, после осветеното табло с номерата на етажите. Да, трябва да се направи така, че системата да повярва, че асансьорът е на място, където всъщност не е. Една обикновена журналистка не е в състояние да свърши тази сложна работа. Но в Миздин няма нищо обикновено, нали? Ела с мен, покани го син Джун и тръгна към кабинета си. Отстъпи на страна и показа на Чък Анджелика. Ако имаха късмет, тя не беше чула намеците му по нейния адрес. Тази вечер тази крехка жена, която надали тежи и 50 кг, ми спаси живота. Миризмата на прясна риба, щедро полени с оцет салати и пържени картофи се смесваше с силния мирис на катран и сол. Анджелика вдъхваше дълбоко различните миризми и се вслушваше в плискането на вълните, които се удряха в опорните колони на крайбрежната конструкция. Когато Чък си отиде, тя успя да убеди син Джун, че предпочита да се нахрани някъде навън и да се разходи, вместо да си легне и да заспи. Не й беше трудно да го убеди. Впрочем аз тежа повече от 50 кила, заяви с усмивка тя и захапа панираната риба. Извинете, 53. Тежа достатъчно, за да попреча на един голям мъж да си изкълчи глезените. Под червената и розова неонова светлина на рибния бар загриженото му лице изглеждаше едва ли не смешно. Май щеше да ми се случи нещо много по-страшно от един изкълчен глезен. Е, добре, щяхте да си изкълчите и двата глезена и да си разкървавите коленете. За малко да получа сърдечен удар. Тя докосна ръката му. Не само вие. Само след 30 минути в сградата бяха пристигнали експерти на асансьорната фирма. Бързо бяха установили, че в момента, когато син Джун бе отворил вратите, асансьорът е бил два етажа по-надолу. Казаха, че не са открили указания за манипулация на системата, но се съгласиха, че това не е доказателство, че такива опити не са били предприети. Междувременно повикаха и полицията. Обща за всички участници разследването беше честата употреба на думата в случай че, която изразяваше крайна предпазливост. В случай че вратите наистина са се отворили към празната асансьорна шахта, по-късно те все пак са се затворили и в момента системата функционира напълно нормално. Полицията явно мисли, че си въобразявам разни несъществуващи неща, обяви мрачно син Джун. Мога да се закълна, че чух как единият каза на другия, какво ли ще бъде следващото. А след това си отидоха. Сигурно е имал предвид какво ще бъде следващото престъпление, за което ще ги повикат, опита се да го успокои Анджелика. Макар че и тя беше чула същото изречение и беше ужасно ядосана. Той говореше за следващите случаи. Син Джун обърна гръб на бара и се облегна на бетонния парапет, за да погледне водата. Анджелика застана до него. Не исках да ви задавам този въпрос, но не мога да се удържа. Какво каза Чък за мен? Преди да влезете в кабинета? Чуйте това. Син Джун се наведе към водата. Под кея са се настанили морски лъвове. Анджелика се вслуша, но не откри нищо интересно. Той каза, че в мен нямало нищо обикновено. Какво имаше предвид? Не чух какво си говорихте преди това. Забравете го. Няма. Трябва. Той се обърна към нея и лицето му беше напрегнато. Не създавайте повече трудности, отколкото и без това си имаме. Значи вече бяха станали ние. Чък си е помислил, че имам нещо общо с спирането на асансьора, нали? Син Джун се вгледа безмълвно в тъмната вода. Той е на мнение, че имам нещо общо и с експлозията на хеликоптера. Не разбирам защо. Вечерта преди нещастието или същата сутрин вие сте се обадили на летище Принсвил в Калай. Син Джун се обърна към нея и я погледна втренчено. Всъщност, по-точно е да се каже, че някой се е обадил от бунгалото край лагуната и всички приеха, че сте вие. Тя смръщи чело и се замисли. Да, това е вярно. Аз се обадих и помолих да ми изпратят останалите дрехи на острова. Какви дрехи? Моите дрехи. Всичко, което бях донесла в Калай. Оставих го в Принсвил, когато Чък дойде да ме вземе. Казаха ми, че транспортът е много скъп, направих си сметка, че с тези пари мога да си купя нов гардероб. Затова им казах, че не искам да ми пращат нещата. Разбирам. Анджелика не се отказваше толкова лесно.
Значи наистина сте повярвал, че имам нещо общо с онази страшна експлозия. Още малко и щяхте да ми го кажете. Аз продължавам да мисля, че не беше злополука. Но що се отнася до вас, сигурен съм, че съм се излъгал. Сърцето й направи огромен скок. Но сте го смятали за възможно. Поне известно време. Той хапна още малко, сдъвка внимателно картофките и после каза. Някой се опитва да ме убие. И вие сте предположил, че мога да бъда аз. Да. Какво безумие! Анджелика хвърли остатъка от порцията си в близката кофа за буклук, облегна се на парапета и скръсти ръце. Аз съм журналистка. Пиша стати, които са доста по-добри от средните. Използвам компютър, защото ме улеснява, но все още трепера, когато чуя необичаен сигнал. А когато се появи нещо така заплашително като дискът е пълен, направо превъртам. Плача и кърша ръце и търся да си измеря кръвното налягане, защото ме е страх да не получа удар. И? Тя стисна здраво устни и се загледа упорито пред себе си. Какво искате да ми кажете с това? Добре, ще ви обясня. Искам да кажа, че вероятно именно аз съм открила думата технофобия. Откъде мога да знам как се взривява хеликоптер? Тя размаха ръка пред лицето му. Хайде, разкажете ми подробно как се прави, защото май съм забравила. Нали един ден ще трябва да опитам отново? Вече ви казах, че това беше глупава грешка, от моя страна. Наистина глупава грешка. Да не мислите, че знам как да изключа компютърната система на асансьора. Лесна работа, не е нужно да ми се казва какво да правя. Много съм добра в тези манипулации. Много съжалявам, Анджелика. Залепваме цяла кутия прясно сдъвкани дъвки в управляващата инсталация, или може би се казва контролен център. След това. Синджу не сграбчи за раменете, привлече я към себе си и притисна лицето й до рамото си, за да заглуши остатъка от тирадата й. Стига толкова, прошепна нежно той. Бях магаре. Нито за момент не помислих, че сте развалили асансьора. Вие бяхте при мен и спасихте живота ми, като ми попречихте да падна в онази проклета шахта. Анджелика отново беше започнала да трепери. Няма нищо, продължи все така нежно той и погали косата й. И двамата получихме шок, но сега всичко е наред. Анджелика усети, че очите й се пълнят със сълзи. За сега свърши, възрази глухо тя и се хвана с две ръце за ленената му риза. Нещо не е наред. В това няма съмнение, макар че полицаите очевидно не мислят така. Синджун, те непременно ще опитат пак. Той мушна една ръка под косата и започна да масажира тила й. Няма нищо, за което би трябвало да се тревожите. Напротив, има. Страх ме е. Не трябва да се страхувате. Ще се грижа за сигурността ви. Анджелика присви очи. Страх ме е за вас, не за себе си. Това беше вярно, но не биваше да му го казва. Синджун замръзна на мястото си. Защо се страхувате за мен? Този терен беше опасен. Защото не искам да ви се случи нещо страшно. Защо? Защото? Защото имам нужда от вас, за да напиша глупавата ви история. Така. Сега знаете истината. Сериозно. Той я отдалечи малко от себе си. Уморен съм. А вие? Тя сведе глава и кимна. Дали да не се върнем бавно в сградата на фирмата и да вземем колата? Мисля, че е време да ви отведа вкъщи. Двамата бяха близки и ставаха все по-близки, каквото и да означаваше това. Хора, сами и по двама, двойки с деца, в този вечерен час брегът беше много оживен. Един трамвай мина по улицата и даде сигнал за спиране. Синджун беше станал толкова тих, че Анджелика не смееше да заговори. В подножието на хълма към Pike Place Market един мъж продаваше пластмасови очила с издадени бели очи вместо стъкла. «Искате ли да ви купя?» Попита с усмивка той. «Ще си взема и аз. Полезно е, когато човек иска да се преобрази бързо». Стига глупости, отговори строго тя, но той въпреки това си купи чифт очила. Докато изкачваха стръмните стъпала, Синджун нахлузи очилата на носа си и очите, окачени на метални спирали, се заклатиха на височината на горната му устна. «Веднага ги свалете!» Изсъска Анджелика. «Изглеждате смешен. Никой няма да ме познае в този вид. Сега това е най-важното. Трябва да се отнесете сериозно към проблема», продължи укорно тя. «Трябва да отидете някъде, където ще сте на сигурно място, докато откриете с кого си имате работа или докато онези загубят интерес.
Вече опитах, отговори той и хвърли няколко монети в отвореното съндъче на един музикант, който според Анджелика свиреше като цял симфоничен оркестър. Точно за това се уединих на Хел. Тогава трябва да се върнете там. Незабавно. Синджун свали очилата. Не помните ли, че точно там някой едва не ме вдигна във въздуха? Направи каквото можа и това струваше живота на бедната Фран. Може да е било злополука. Анджелика не смееше да го погледне. Идете отново там и не допускайте никого до себе си. Не мога да се крия там цял живот. Но и не можете да се оставите да ви убият. Звучи така, сякаш тази възможност наистина не ви харесва. Анджелика промърмори нещо неразбрано. И без това му беше разкрила твърде много. Какви основания имат според вас убийците ви? Не знам. Ако знаех, щях да ви кажа, но наистина не знам. Стигнаха до Уестърн Авеню и заслизаха бавно по слабо осветената улица. Пресякоха Мадисън, изкачиха хълма и минаха по край хотел Алексис тъкмо, когато мъжът в ливрея на входа затваряше вратите на една скъпа лимузина. Прекрасна нощ, въздъхна Анджелика, която имаше чувството, че за първи път възприема съзнателно обстановката. Как е възможно да се върши зло в такава нощ? Синджун отговори с изпълнен с разбиране смях. Този град внушава чувството, че светът е чист, честен и безкрайно мил. Сиатъл със сигурност не е виновен, че на света съществува толкова зло. Улиците между първо и трето авеню бяха почти пусти, въпреки това Анджелика се почувства наблюдавана и шепнешком съобщи това на Синджун. Той взе ръката и я мушна под мишницата си. Отпуснете се. Нали казват, че престъпниците винаги следват определена схема. Който и да иска смъртта ми, ще се опитва да ме убие, когато съм сам. Анджелика потрепери. Или когато мисли, че сте сам. В последвалото мълчание тя разбра, че и двамата мислеха едно и също. Ако не го беше потърсила в Кертсбрейкър и той, потънал в мислите си, влезеше в отворената врата на асансьора, вероятно сега щеше да лежи в болницата. В най-добрия случай. Два етажа не е толкова много, промърмори Синджун. Мислите й вървяха в паралел с неговите. Достатъчно дълбоко е, за да си счупите врата при падането. Влязоха в голямата сграда и Колин, който все още не се беше успокоил, ги поздрави в приемния салон. Всичко наред ли е, мистър Брейкър? Попита той. Разбира се, благодаря ти, Колин. Тръгваме към Куинан. До утре, изпрати ги Колин. Когато стигнаха до стълбата, Синджун не тръгна надолу, а нагоре. Къде отиваме? Попита загрижено Анджелика. Там, където никой не предполага, че ще прекарам нощта. Не говорете, Анджелика, защото ще ви трябва цялата ви издръжливост, за да изкачите 27 етажа. Да изкача. Не можем да вземем асансьора. Колин непременно ще забележи. Да не мислите, че Колин... Не, никога не бих помислил такова нещо. Но предпочитам никой да не знае, че сме горе. Ще уведомя мисис Фалън къде сме, но ще й забраня да казва на когото и да било. Докато стигнаха до 27-я етаж, Анджелика си пожела поне един чифт допълнителни дробове, или благословена забрава. Синджун изобщо не се задъха. Когато стигнаха, той я издърпа в коридора и я настани в най-близкото кресло. Оставете ме тук, изхъхри тя, а когато намери малко сили, се обърна на страна, за да вдигне краката си на едната облегалка и да отпусне глава на другата. Така ми е добре. Легнете си и спете. Там, където спите винаги когато сте тук, ще бъдете в абсолютна безопасност. Ако някой се осмели да мине през тази врата, ще му видя сметката с собствените си ръце. Синджун се засмя и клекна до нея. После се обърна, седна с гръб към седалката на креслото и облегна глава на корема й. И двамата ще останем тук. Така ще можем да се справим заедно с нападателя. Бихме могли поне да заключим вратата, проговори след малко Анджелика. Чудесна идея, но аз не мога. Краката отказват да ме носят. Анджелика се надигна и го погледна в лицето. Още не сме се погрижили за раната на бузата ви. Голяма работа. Станете. Може да се инфектира. Къде ми беше умът? Синджун изпъшка театрално и се подчини. Заключи вратата към стълбището и отиде в кабинета си. Не включвайте светлината, заповяда сърдито той. Някой отвън може да ни види. Анджелика огледа заляното от лунна светлина помещение и ясно различи вратите към другите стаи.
Банята е навътре, обясни той, когато влязоха в спалня, която луната беше изрисувала с широки светли ивици. Тя е без прозорци, има само люк. Това значи, че никой отвън не може да види светлината. Да идем в банята. Ще ви покажа всичко. Ще спите в тази спалня. Анжелика не каза нито дума. Отиде след него в банята и го изчака в тъмното да затвори вратата. Не се движете, заповяда той и тя чу подозрителен шум. Какво правите? Почакайте, ей сега. Лампите светнаха. Готово. За всеки случай сложих пред ключалката кърпа. Аха. Синджун изкриви лице. Звучи глупаво, признавам. Май шокът ми е по-голям, отколкото си мислех. Банята беше точно каквато си я беше представила. Ясни мъжки линии, цялата в бяло с изключение на разкошните зелени растения, които висяха от металните етажерки. Люкът разкриваше чудна гледка към обсипаното с звезди кадифено черно небе. Анжелика усети, че Синджун я гледа и се запъти към двата умивалника. Къде пазите нещата за първа помощ? Не ми трябва първа помощ. Разбира се, че ви трябва. Тя го погледна в огледалото. Не се бойте, ще духам, за да не ви пари. Синджун не се усмихна. Анжелика се поколеба, после отвори вратата на шкафчето над първия умивалник. То се оказа празно. Тя огледа белите хавлиени кърпи и неволно си припомни инициалите, избродирани в тъмно-зелено. И красивата мраморна кутийка. Нямам желание да претърсвам всички шкафове, проговори тя и се очуди на високия си глас. Седнете някъде и ми кажете къде ще намеря онова, от което имам нужда. Под десния умивалник има спирт. Той пари. Нямам нищо друго. Синджун не мърдаше от мястото си. Анжелика се наведе и отвори шкафчето. На долната етажерка стоеше самотна бутилка спирт. Синджун сложи ръце на хълбоците й. Тя пое дълбоко дъх. Намериха. Седнете. Ръцете му продължиха нагоре и обгърнаха талията й, без да я притесняват. Изведнъж мускулите на бедрата й изтръпнаха. А на друго място, много по-дълбоко, пламна огън както в нощта на острова и в спалнята му в Куинан. Анжелика се изправи, здраво стиснала в ръка бутилката. Седнете, заповяда тя и се изплъзна от прегръдката му. Той не се опита да й попречи. Ей тук. Тя посочи ръба на ваната, двойно по-голяма от викторианската, която беше в къщата му. Синджун се усмихна и изпълни заповедта. Анжелика започна да бърше с гореща вода засъхналата кръв от дръскотината на слепоочието. Не се страхувайте от мен, промълви Синджун. Аз не хапя. Не ме е страх. Раната не беше толкова дълбока, както се беше опасявала. Стойте мирно, сега ще я почистя с спирт. Да не забравите да духате. Стомахът ти се сви на топка. Раната не е страшна. Опасявах се, че ще се наложи да се шие, но не вярвам, че ще ви остави белег. Като се стараеше да не му причинява болка, тя почисти раничката с спирт. Оказа се, че разстоянието помежду им не е достатъчно голямо. Този път Синджун веднага сложи ръце на кръста й, но докосването му беше леко като перце и успокояващо, в никакъв случай заплашително. Готово, проговори, колкото се може, по-безучастно тя. Не. Анжелика прехапа долната си устна. Пари. Духайте, моля. Стомахът ти направи скок, горещината в слабините обхвана и мускулите на краката й. Не вярвам, че пари. Честно ви казвам, пари ужасно. Ще мине. Всичко минава, той отвори очи и я погледна втренчено. Всичко отминава, когато върви по естествения си път. Но някои неща се нуждаят от утешително духване с нежната уста на жена, за да се подобрят. Тази вечер очите му бяха наситено зелени. Зелени и блещукащи, и посланието в тях беше абсолютно ясно. Анжелика стисна зъби, наведе се към него и лекичко духна върху бузата му. Господи! Прошепна задавено той и силните му ръце с дълги пръсти се насочиха към корема й. Палците се спуснаха към слабините й. Той не искаше да я насилва. Ако пожелаеше, тя можеше да избяга. Не, това не беше нужно. Сега. По-добре ли е? Синджун я погледна в очите. Не, Анжелика, не е по-добре, по-лошо е. Сигурна съм, че скоро ще мине. Болката, която изпитвам, със сигурност няма да мине без вашата помощ. Анжелика беше неопитна, но веднага разбра какво искаше той.
Подмилувката на ръцете му в корема и се разпространи теглене и тя изпита чувството, че пръстите му са от огън. И тя си пожела този огън да не угасва никога. Синджун сведе поглед към ръцете си върху корема й. Палците му пригладиха коприната над хълбоците и проследиха издатинката към свивката на бедрата. Анджелика потрепери. Той беше поставил палците си точно на мястото, където се срещаха бедрата й. Пръстите му я помилваха съвсем бавно и нежно. Чувството, което я обзе, беше разтърсващо. О! Простена задавено тя. Добре ли е? Попита тихо той, без да престава да я милва. Не. Синджун спря веднага, но не махна ръцете си. Можеш да си отидеш, Ейнджел. Гласът му звучеше тихо и дрезгаво. Иди си, и всичко ще свърши. Анджелика го погледна преценяващо. Не искаш ли да престана? Онова, което тя искаше, пулсираше точно в центъра на тялото и се състоеше само от чувство и желание. То нямаше нищо общо с мисленето. Тя посегна към раменете на Синджун. Радвам се, че и ти искаш онова, което искам аз, прошепна той и се усмихна. Май не обичаш много сутиените. Десният му палец продължаваше да масажира мястото, където пулсираше желанието й. Така ли е? Какво? Вниманието му се насочи към гърдите. Днес не носиш сутиен. Откъде знаеш? Виждам зърната на гърдите ти. Знаеш ли колко са твърди? Божичко, тя беше забравила за сутиена. Беше топло и преди да отидат на брега, тя беше оставила жакета си в кабинета му. Стана и горещо, този път от смущение. Синджун огледа пламналото и лице и каза. Ставаш много красива с този жив цвят на лицето. Той се наведе и навлажни коприната над лявата и гърда с езика си. Анджелика отметна глава назад и простена. Палецът му я притисна по-силно и краката й омекнаха. Няма нищо, прошепна до гърдата и той. Остави се на течението, мила. Той засмука леко едното зърно и го захапа. Анджелика стисна ръце в юмруци. По вените й течеше гореща лава. А можеше да сложи край. Синджун. Никога в живота си не беше изпитвала подобно нещо. Синджун. Да. Той измъкна блузата от колана и помилва голата кожа на корема. Анджелика усети засилващи се тръпки на местата, където я докосваше, а там, където ръцете му още не бяха стигнали, запулсира болезнено желание. Пръстите му се мушнаха под блузата и обхванаха гърдите й. Синджун я погледна в очите и в погледа му светна настойчивост. Целуни ме, прошепна той. Анджелика навлажни устни с език. Целуни ме, Ейнджел. Той я привлече към себе си. Да, прошепна заклинателно той. Ела, мила. Целуни ме. Анджелика затвори очи, сложи устата си върху неговата и усети как той раздели устните й. Езикът му се плъзна внимателно в устата й, за да я изследва, докато ръцете му лекичко масажираха голите й гърди и възбуждаха зърната. Постепенно движенията станаха по-силни и настойчиви. Анджелика престана да мисли. Сега най-важното бяха ръцете му, устата и парещото и тяло. Синджун разкопча бързо блузата и я смъкна от раменете. Устните им се разделиха и той я отмести леко от себе си, за да види местата, които милваше. Анджелика усети как отново се изчерви и горещината обхвана не само бузите, но и ордите й. Синджун се вгледа внимателно в лицето й. Често се изчервяваш, Анджелика, установи той, без да се усмихне. Да, още от дете. Не можеше да му каже, че никога не е стояла полугола пред мъж с изключение на онази необикновена нощ на Хел, когато се срещнаха за първи път. Но тя не беше и наполовина толкова страшна, колкото днешната. Погледът му се плъзгаше бавно по лицето й. Той приглади косата й назад и прибра няколко кичурчета за душите. После й каза, че и тя трябва да го докосне. Анджелика започна да откопчава ризата му. Пръстите й трепереха. Синджун я гледаше като омагьосан, докато свърши. После безмълвно й подаде китките си и тя откопча маншетите. Без да се бави, той смъкна ризата от раменете си и я захвърли на пода. Дъхът й спря. Синджун Брейкър беше прекрасен. Широкоплещест, с корави мускули, но строен и елегантен. Гладката черна растителност на загорелите от слънцето гърди се стесняваше надолу и продължаваше в тънка линия под пъпа. Харесвам ли ти? Попита той, когато тя си позволи да огледа издутината на панталона му. Анджелика преглътна и усети как бузите й заплъмтяха още по-силно. Изчервяването ти ми харесва. Весела работа.
Тя преглътна отново. Знаеше, че този момент ще дойде, но бе престанала да го очаква. Онова, което ставаше с нея, беше възхитително и в същото време я правеше несигурна и страхлива. Но страшно и се искаше да узнае дали и той я желаеше толкова силно, колкото тя него. Какво има? В погледа му блесна загриженост. Ейнджел? Ти си. Харесва ми да те гледам. О, мадам, но не толкова, колкото на мен. Представляваш възхитителна гледка. Тя го погледна сериозно. Наистина ми харесва. Той се засмя и очите му засияха. Искам да те любя. Сърцето изпря за миг, стомахът ти се преобърна. Искаш ли го и ти? Тя отвори уста, но не можа да каже нито дума. Да, каза той, сякаш говореше вместо нея. Сложи едната си ръка на талията й, а с другата продължи да масажира свивката на бедрата, все още скрита от копринената пола. Анджелика впи пръсти в коравите му рамене. Огънят на желанието я изгаряше. С едно единствено движение Синджун вдигна полата й, бръкна с две ръце в бикините й, обхвана дупето и я привлече към себе си, за да я настани върху едното си бедро. Той я залюля напред-назад върху напрегнатите мускули на бедрото, като при това милваше набъбналите и срамни устни. Усещанията й бяха неописуеми. Погледът й се замъгли, очите й потъмняха. Тя сведе глава към шията му, целуна го по брадичката и нежно захапа крайчеца на ухото му. Господи! Изпъшка той. Ти си невероятна. Как ми се падна този късмет? Анджелика чу гласа му някъде много отдалеч и се усмихна. Намери плоските зърна на гърдите му и повтори точно движенията, които беше направил той. Потърка ги с пръсти и се засмя доволно, когато тялото му се разтърси от силни тръпки. Малка магьосница, промърмори той. Знаеш много добре какво правиш, прав ли съм? Тя се осланяше само на инстинкта си и действаше напълно спонтанно. Устните й намериха чувствителното място на ключицата и започнаха да изследват леко солената кожа. Желая те повече от всичко на света. Трябва да те имам, прошепна дрезгаво Синджун. Анджелика вдигна глава. Синджун се засмя обещаващо и я изправи на крака. Смъкна полата й, след това и бикините. Обърна я настрана и я облегна толкова бързо на хладните плочки на стената, че тя едва не се препъна. Довери ми се, мила, прошепна заклинателно той, когато тя оплашено пое въздух. Няма да те оставя да паднеш. Очите му светеха трескаво. Толкова си сладка. Анджелика облегна гръб на хладните плочки и разпери ръце. Да, промълви дрезгаво той. О, да, така ми харесваш. Ръцете му покриха гърдите й, поиграха си с зърната. След малко той коленичи пред нея и разтвори краката из главата си. Анджелика вдигна поглед към черното, обсипано с звезди небе, което надничаше през отворения люк. Устата му изведнъж се озова между бедрата й, езикът му нарисува огнени спирали около набъбналия клитор. От гърлото й се изтръгна задавен стон. Тя се опита да се раздвижи. Раменете й се притискаха към плочките. Възбудата й растеше. Китките я боляха от опитите да намери опора в плочките, но тя не усещаше болката. Нещо непознато, настойчиво, великолепна гореща тръпка пулсираше в слабините й, изкачваше се, разпростираше се. Анджелика чу собствените си възбудени стонове и смеха на Синджун. Той се смееше. В нея и около нея се разпръснаха звезди и я потопиха в пламтяща лава. Тялото й се разтърси от конвулсивни тръпки, тя се залови отчаяно за раменете му и се притисна в него. Когато Синджун стана и я вдигна на ръце, тя беше толкова безпомощна, че можа само да обгърне с две ръце шията му и да се задържи. Когато влязоха в осветената от луната спалня, той дръпна завивката от леглото и я сложи на края на матрака. Разтвори краката й със своите, отвори ципа на панталона си и го свали. Анджелика го погледна и преглътна мъчително. Синджун беше силен мъж, с извънредно голям член. Или всички мъже бяха като него? Как жените се разтягаха, за да приемат в себе си нещо толкова голямо? Сигурно това беше нормално. Само не и при нея. Тя още не беше преживявала това. Когато остана напълно гол, Синджун се наведе да я целуне. Помилва с топлите си ръце раменете и гърдите й, погали нежно все още пулсиращото влагалище и мушна пръст навътре. Анджелика потрепери. Сега ще те любя, Анджелика, проговори той, като я целуваше след всяка дума. Искам да ме усетиш дълбоко в себе си. Дръж ме здраво. Той взе ръката й, отведе я до пениса си и изключи пръстите й около пулсиращия връх.
Анджелика го притисна внимателно и ритмично задвижи пръсти. Гладката твърда плът беше фина като кадифе. Никога не беше предполагала, че милувката може да бъде толкова приятна. Да, точно така, прошепна Синджун. Тя чу отварянето на близкото чекмедже, той се обърна за малко настрана, после бързо я притисна върху леглото и бавно се наведе над нея. Върхът на члена му проникна в входа на влагалището и усети топлата влага. Ти си готова за мен, Енджел, проговори дрезгаво той и разтвори влагалището из два пръста, докато се притискаше към тялото й. Тя го желаеше. Моментът беше настъпил. Той започна да прониква. Тялото й реагира с леко отдръпване. О, Енджел, прошепна Синджун и помилва ухото и с устни. Ти си чудесна. Сякаш си създадена за мен. Боже, членът му беше огромен. И напираше навътре. Господи, Енджел, господи. Гласът му се пресече и цялата сила на стройното кораво тяло се събра в натиска на хълбоците. Ще полудея. Ох! Викът заседна в гърлото на Анджелика. Силата на члена му я разтегна и тя усети непоносима болка. Синджун се оттегли, но след секунда последва нов могъщ тласък. Анджелика изпадна в паника. Не можеше да го поеме в себе си. Тялото й се стегна и болката я разкъса. Не! Тя заудря си умруци по раменете му. Не. Той явно не я чуваше. Колко си тясна, изпъшка задъхано той и отново нахлу в нея. Нещо в нея поддаде. Не. Хълбоците на Синджун тласнаха още веднъж и още веднъж, след това останаха неподвижни. Какво, подяволите? Ти да не си. О, небеса! Той излезе от нея и скочи от леглото. Синджун, аз. На колко години си? Попита той, като дишаше тежко. Аз. Анджелика се опитваше да си поеме въздух. На 28. Как, по дяволите, една жена, която изглежда и реагира като теб, е навършила цели 28 години, без да. Без да. Тя не можеше да отговори, не можеше да намери думи. Ти си още девствена. Това звучеше като обвинение. Да, отговори просто тя. Сърцето й биеше като безумно. Затвори очи и извърна глава. Трябва да се коригирам. Тя усети как той се отдалечи от леглото. Ти беше девствена, по дяволите. Анджелика чу как той излезе от спалнята и ядно затръшна вратата. Когато отвори очи, тя видя на нощното шкафче някакъв предмет, облян от лунната светлина. Опря се на лакът, протегна ръка и помилва хладните скъпоценни камъни на предмета, който веднага бе разпознала като скъпоценния му кос в ръкава. Той явно я смяташе за наивна глупачка. Тя падна във възглавниците и закри лице с ръцете си. Моето ръководно правило е, докато се любя с жените, винаги да хвърлям по едно око към пеонията. Нали така и беше казал той? Нима можеше да очаква, че някога ще се издигне до мъж с такъв стандарт,